Има две песни предложени, но ние не можем да ги пеем, защото като предлагате песен, ще пишете коя песен е в песнака. Вие сте преписали тук от песнаката и да я пеем. И как да стане? Ами, като я преписваш, ще я вземеш и ще пишете номер 1, номер 15. Ти си мой цар, ти си мой, ти си най-велик. Къде е тази? Другите не я знаят как. Спасението идва в отца на висените, и вие отдахте. Благодарно, слава и чест, мъдрост и сила и мощ. Само от сърце да бъдем завинаги. Амин. Моля? Еми добре, айде. Коя е? Ти си мой цар. Ти си мой цар. Ти да има 4 песни, един човек не може да предлага. Една. 356, айде всички я знаем. Абе, дай е сложено, сега ще я пееме. Ще я пееме. И не се една и съща песен. Сега Марк 356, само една песен ще пеем всеки друг. Песи е Роман. Обаче, песета се ще
духът си сяд без вяра да го има. Такъв, това беше само Господ Исус Христос го имаше. Кое? Пееме в песента, духът ти свят без мяра. Е как ще стане тази работа? Точно не да го разбирам. Дали то текст е така или... Не, вие знам, че го разбирате, ама питам брат Петър. Без мяра. Значи безмерно, това не може, това е Бог. Ами, ще ви кажа нещо, като мое студентство. Веднъж бех на молитвено събрание в една църква и усетих, че ме помазах по посещава Святия Дух. И аз казах, Господи, искам да ме изпълниш със сила малко повече, отколкото мога да издържа. Чувате ли какво се мога? И като започна да ме изпълва сила, както съм дигнал ръце, ето га под мишниците ми почна да изкрашат искри да пукат. И изведнъж и да спри, ще се пръсна. И това е безмяра. Като е безмяра, ще се пръснете. А това има предвид? Ми, неразумне молитва. Изпълни ме без мярка. Давай, Господи, изпълни ме, като се изпълни и се пръснеш. Това значи безмяра. Господ знае колко да ни даде. Колко може да издържим. Дали аз съм разсъждал по този начин? Малко повече от колко мога да издържам. На какво значи? Да умра. И не си даваме сметка какво искаме, като ние двамата брата. Един е да седне от лево, други от дясно. Дай ни Святия Дух без мяра. И той ще ни изгори. Ние ще изгориме, като в паки. Добре, коя беше песента? Ако всичко имам без Исуса, 621. Ако всичко имам без Исуса, то спечелил ми кота свой. Thank you.
кой бъде? 730. О, да бях спила. 730. Да дойде Дух Пресвят и с огнено лице,
да изчисти кали мъсотия от телата и гнойта достигнала сърцата. Нека колената ви не се изправят, докато човеците пред мен не се покаят. Вашите деди в името България загинаха по бойните полета, а пък днес богати харизват я на чужденци като ненужна връхна дреха. Българите се продават, си продават славата и своята земя, която напоена с кръвта на брата, синове, бащи, отци, то загинала с първи ми войни, за да пазят и потомците им своята история до древни дни. Има малко политически такъв потенък, но така е, Бог е заповядал, дал е на всяка, Бог определи за селищата на народите и заповядал на тия народи да бранят земята, която той им е дал, а не да я продават. Наистина, ние чуваме, че сега се искат да продават земя, а богаташи могат да дойдат тук да закупат земята за нищо и те обикновено цената не е такава, която се продава. Само това мога да ви кажа на магазина там долу в Каварци. Купувам земеделска земя 20 лева на декар. Вие чувате ли кой е написал? И може да има някаква баба, нето останало ли 2 декара и какво за кой е, айде, ще вземе 40 лева. Толкова ли струва един декар в България? 20 лева. По-късно 100 лева или 50 лева или нещо такова. Затова да се молиме да не ни изкупат България, дали разни богаташи, а ние да станем роби. А това ще стане, ако не изпълним първото предупреждение. Ако не се молим, ако не стоим на колене, ако не викаме към Господ. За да бъдем на това да речем, ние сме сигурни. Народа, ние така, управниците, президента, тоя, омен. Всичко се контролира отгоре. Господ слага царе, Господ слага президенти, Господ слага министър-председатели, Господ ги слага. И всеки народ има това правителство, което заслужава. И ако един народ върви в истината и стои както трябва, Бог ще му даде благословение. И в Второзаконие, и в Левит, четете и вижте там. Четете Стария Завет. Сега четах тук е по брат Чоро ми прати, там някакъв клип за някакъв гръцки митрополит. Един протестант искал да стане православен, митрополита му казва: какво правите вие протестантите? Как служите на Бога? Ми четеме Библията, вика и като се обадим по телефона, питам: абе брат, тука пише това и това, ти какво мислиш по това въпрос? Ами ние, вика, не четеме Библията православните, ами говориме един против друг. Мирямите говорят на митрополитите, митрополитите и мирямите не били такива възпитани, не имало ред, дисциплина и така нататък. Така че, като дойдеш и станеш православен, вече няма толкова да четеш Библията и няма да си говорите върху Библията. Ама дали това е така? Дали протестантите, като четат Библията и се обадят по телефона, говорят за Библията или си говорят за други работи? Нали? За какво си говорим? За нова година ви предлагам, жив, колко души от вас искат да четат Библията по 100 страници на месец, за да я прочетем за една година. Колко души дигнаха ръце? Цецка? 3, 4, 5. Ами тия 5 души, обаждайте се един на друг и се питайте. Днеска прочетох еди коя си глава от Второзаконие. Ти какво мислиш по този въпрос? Ето тук нещо не ми е ясно. Питайте се един други. Това, което оказва той, мисля, че е грък, не знам. Така, поколкото разбирам по думите му, в Гърция така, в Гърция иначе. Нещо ми върват работата в Гърция. Защото нещата са се променили. Църквата като се промени, променя се и политика. От 30, вас съм го чул от комунист. Той беше посланник в Чили, Аврамов.
От 1933 до 1939 година България е била в първата, в челната редица на жизнен стандарт на държавите в Европа. В първите 3-4 държави. България е била на първо место. А сега е на предпоследно. Защо? Защото от 1933 до 1939 година целият народ е на църква в неделя. Учи се вероучение в Европа. Училищата се учи вероучение. Църквите са пълни. И аз помня, 40-та година съм бил на 6 години. Но съм е помня, че като отивахме на долу към Арци на църква, тя беше претъпка. От тая страна са мъжете, от тая са жените, горе беше балконът, отгоре пълен с младеж. Целото село е на църква. За това е, за това. Затова и сега аз се радвам, че има промяна. Тази нощ сънувах, че гледам една дълга опашка. Са се наредили православната църква и се причистяват. И там видях цецка от Лозен. Нали има една с бастунчико. И тя там се наредила и Тодор Патриков и той там се наредил. И други хора видях, наредили се тая сутрин и отиват на причастие. Това е пътя за благословението на народа. Това е пътя. Да се очистим, да се осветим, да сключим завет с Бога. Да сключим завет с Бога. Сега искам да ви кажа тези книги, които ми предлагате. За трупата ми стиги и като отворим, зачитай, виждам, че не е верно. Сега, нека ми подаде една книга тук за Антиохия, много хубава книга. И там пише нещо, което не е верно. Не знам кой ми е дадат. Кой? Роса. Роса. Църквата в Йерусалим е съществувала до 11 глава и след това я няма. Деяния на апостола никъде не се говори за църквата в Йерусалим. Е, това не е верно. Защо? Защо не е верно? Защото в 15 глава пише, че в Йерусалим се събраха всички апостоли и това беше първи апостолски събор, където решиха езичниците да не ги товариме с други неща, а да им кажеме да пазят само тия важни неща. Да се пазят от блудство, от идоложертвено, да не ядат кръвнина и удавина. Ако вършат това, добре ще сторят. Това. И също така да не правят онова нещо на ближния си, което не обичат на тях да им правят. Нали? Исус казва да правим това, което искат на нас да не правят, тук да не правим. И това не е верно. Вие разбирате ли, че бълват разни книги, които пишат неща, които човек, който не познава в писанията и ще тръгне, че айде, цареградската църква не била важна, не била съществувала. Ами не е верно. В цареградската църква повярваха 3000 души. Първо 1200, след това 3, след това 5000 души. Каква е тази църква? 5000 души в цареградската. Ами, какво значи? Цареградска или Иерусалимска? А, цареградска. Иерусалимската. Иерусалимската, извинявам се. В Иерусалимската църква, Иерусалимската църква я нямало. Как да я нямало? Защото апостол Павел при всеко пътуване се връщаше обратно при апостолите цари. Не е така. Нали, да вземем пример от църквата в Антиохия. Добре, да вземем пример, ама не дейте да говорите, че тази църква не важи. Както ние сега да кажем, православната църква не важи. Или пенесятната не важи. Или унази баптистката не струва, или не важи. Не е така. Във всяка църква Господ си има свой народ. Във всяко племе, народ и език. Във всяка нация и деноминация Господ има свой народ. Или не може да си въобразяваме, че ние сме най-важните или най-важни. Или сме нещо по-вече от други. Или ние трябва да работим точно по модела на една която църква. Не става така. Бог не работи по шаблони. Запомнете го това. Той не работи по шаблони на нито една църква. А църквите си са създали някакви шаблони, някакви така работи. Верно е, мисионерската дейност
в България, в православната църква митрополитите признават, че е равна на нула. Мисионерската е. Православните свещеници да отидат, примерно, при мюсулманите да проповядат. Има един, който, Боян Сарой, нали, говори, и той пише в неговата книга, че се е оговорил на една дата да кръщава такива българо-мохамедани в 12 часа, и той чака там, и става 12:30, и никой не идва, и той се паща за главата и казва: на празден беше трудо ми. И по едно време, като почака да свират коли, и като надойдоха маса народ, ама маса народ, с песни дойдоха маса народ, викат 100-200 души, искат българо-мохамедани да се кръстат и да станат християни. Е, това трябва да прави да изцяло православната, но всички църкви да има такава дейност, мисионерска дейност. Така че с тия книги внимавайте. Внимавайте, защото се съгласите с една неистина и почвате да я проповядвате. И на кого служите тогава? На кого служите? Иерусалимската църква е така и така. Не е така, тя си е съществувала и сега съществува Иерусалимската църква. Сега в момента в Иерусалим има християнски общества и християнска църква. Затова внимавайте какво четете. Нещо да кажа, може? Кажи. Във Вяра и общество даваха един свещеник, който е дошъл от Атон и е събрал някакъв екип от хора, които уж превеждат книгите, но са абсолютни аматьори и преводите им са много слаби и лоши. Самия той го обвиниха в прелюбодеяние и във всякакви други неща, че искал да съблазнява екипа там, жените, които са, и те, самата жена свидетелства, така че предполагам, че е вярно. А дойдоха от Атон, аз ми казах книги, които не са верни. Сега брат Тодор Пактриков каза, че тук в София печатат книги, които опишат, че са от Атон, но не са от Атон. Вие разбирате ли това? Когато вехме Първа евангелска, дойде един мирен договор и отдолу пише Петър Радък. Аз като го прочетах, не можах да го познаем. Некой се е написал мирен договор и долу писал Петър Радък. И затова ви казвам, нали, знаете, че брат Лазар ми се разсърди за това, за една забележка. Аз не бех прав, не трябваше публично да го казвам пред църквата. Нали, брат Георги, беха направени мирни договори. Ме питаме, да ви попитаме, може ли да напечатиме? Може. Може, но не тая картинка, нали, която може би е от яковистите, не помислихме малко, не разсъдихме, не прегледахме прав на бърза ръка. И така по този начин, като попада в мирен договор и хората, които са просветени, знаят, че това се рекламира от яковисти, ого, там на воли на Ливада се яковисти. Затова трябва да внимавам. Аз се извинявам на брат Лазар да не се сърди за това, че направих тая забележка. Но внимавайте какво четете. Сега аз ви казах на това. Че ти ще ви дом взема една. Да, ама не го знам къде. А той ще позвали, па ще му. За свети Спиридон. И ви казах е там, първи се го. Не може един светец да вземе една факла и да запали погребите на италянци. Това не може свят човек да го направи. Това не е възможно. Пишат се фантасмагорите. И от Атон идват. И по този начин се върля кал върху Атон. Затова внимавайте какво четете. Имаме си Библия, имаме си... Има такива книги, които наистина може. Но оня, който познава писанието, ще забележи. Брат Димитър казва, като четете тия книги, пресявайте. Ама как да ги пресяваш, ако има хора, които не познават писанието? Те не познават писанието, как да ги пресяват? Как да ги пресяват, то е... Ето наистина, миналия път ти казах за Уилям Макдоналд, верни неща има, но има неверни неща. Има неверни неща, които не са верни. Той твърди също, че Яков, Йосеф, Симон и Юда са родени от Дева Мария, който е лъжа. Че другата Мария е сестра, който също е лъжа, защото не може две Марии да имат
две сестри да носят името Мария. Може, ако едната е починала и след това се ражда друго дете и пак я кръщават Мария, може. Но две дъщери да имате и да ги кръстите Марии, не става това. Пише сестра, ама не е сестра. Тя е сестра по вяра, сестра по род, Давидовото колено, сестра по, нали, по род, по род, нали е сестра, родна сестра. И така ние продължаваме с втората част от 12 глава според Светото Евангелие от Евангелист Марко. А един от свещениците, който дойде и ги чу, когато се препираха, като видя, че им отговори добре, го попита: коя заповед е първа от всички? А в другите мисля, че от законници. Я ми избрах книжка. Петре, коя глава и кой стих? Това е 12 глава. 28 стих. До 17 четахме срочно. Ами да, миналия път четахме до 26. Жените, жененето при възкресението, не го ли четахме? Не, до 17 съм записал, че сме чели във вторник. А, добре. След това дойдоха при него садокеи, като казаха, че няма възкресение, и попитаха го: учителю, Мосей ни написа, че ако на някого умре брат и остави жена и чадо не остави, то брат му да влезе, да вземе жена му и да въздигне потомък на брат си. И тъй, имаше 7 брата и първият взе жена и когато умря, не остави потомък. Взе и втория, умря и не остави потомък. Също и третия. Взеха я и 7-те и не оставиха потомък. И след всички умря и жената. Във възкресението на кого от тях ще бъде жена? Защото и 7-те я имаха за жена. Исус им казва: не за това ли се заблуждавате, понеже не знаете писанията, нито Божията сила? Защото когато възкръсват от мъртвите, нито се женят, нито се омъжват, но са като ангели на небесата. А за мъртвите, че биват възкресени, не сте ли чели в книгата на Моисей, че мястото на мястото за капината, как Бог му говори, казва: аз съм Бог Авраамо, Бог Исааако, Бог Яково. Той не е Бог на мъртви, а на живите. Вие много се заблуждавате. А един от книжниците, там как пише? Един от книжниците? Да, така е. Който дойде и ги чу, когато се приближи, като видя, че им говори добре, го попита: коя заповед е първа от всички? Исус отговори: първата е: слушай, Израил, Господа, нашия Бог е един Бог. И да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум и с всичката си сила. А втората подобна на нея е: да възлюбиш ближния си както себе си. Друга заповед по-голяма от тази няма. И книжникът му рече: превъзходно, учителю, ти право каза, че Бог е един и няма друг освен Него. И да го люби човек и от все сърце, от все сърце, с всичкия си разум и с всичката си сила, и да люби ближния си както себе си, това е много повече от всички изгаряния и жертви. Иисус, като видя, че отговори разумно, рече му: не си далеч от Божието царство. И никой вече не дръзна да му задава въпроси. И когато получаваше в храма, Иисус проговори, казвайки: как казват книжниците, че помазаникът е Давидов син? Сам Давид каза чрез Святия Дух: рече Господ на моя Господ, седи отдясно ми, докато положа враговете ти за твое подножие. Сам Давид го нарича Господ, тогава как да е негов син? И голямото множество го слушаше с удоволствие. И в учението си казваше: пазете се от книжниците, които обичат да ходят преверени и да приемат поздрави по пазарищата
и първите столове в синагогите, и първите места при обощенията. Тие, които изпояждат домовете на вдовиците, даже когато за показ принасят дълги молитви, тези ще приемат по-голямо осъждение. Иисус, като седна срещу съкровищницата, гледаше как народът пуска пари в съкровищницата и мнозина богаташи пускаха много, а една бедна вдовица дойде и пусна 2 лепти, т.е. 1 квадрат. И повика учениците и каза: и истина ви казвам, тая бедна вдовица пусна повече от всичките, които пускат в съкровищницата, защото те всички пускат от излишъка си, а тя от немотията си пусна всичко, което имаше, целия си имот. Амин. Така може да се. Както в Израел, така и тук имало хора с различни разбирания, с различни вярвания, е имало различни препирни и са измислили най-различни хитрости, как едни други да се оборват. И при Исус дойдоха садукеи и иродиани, а садукеите не вярват във възкресението, явно те са подготвени с тая приказка, за да могат да го хванат и да го обвиняват. На кой ще бъде тая жена? И той трябва да отговори на кой ще бъде тая жена, която е живяла с 7-те брата. Но Исус им отговори: заблуждавате, защото не знаете писанията, нито силата Божия. Това е учението сега на яковистите. Във Възкресението мъжете и жените се събират отново и раждат деца и така нататък. Така са вярвани и са дукети. И са вярвани, че нали, те не са вярвани във Възкресението и изобличават, което измислили се тая много голема хитрост, и сега си викат, сега ще го принчим и той ще се чуди какво да отговори. Той отговори спокойно: заблуждавате се, защото нито знаете писанието, нито знаете Божията сила, защото във Възкресението нито се женат, нито се омъжват, а пребъдват като ангели на небесата. Пребъдват като ангели на небесата. И дойде един свещеник също да го принчи, коя пък е най-голямата заповед. Евреите също са спорели, както и днеска някои християни спорят, и са считали, че най-голямата заповед е заповедта за обряда. Други са считали, че най-голямата заповед е пазене на 4-та заповед или пазене на събота. Както и днес в България има такива и по целия свят, които считат, че най-голямата заповед е спазване на съботния ден. И те също си въобразяваха сега, чрез този свещеник, нали, да го принчат и той да се обърка и да не знае коя е най-голямата заповед. Но нито най-голямата заповед е обрязването, нито пазене на съботния ден, нито не кради, нито не убивай. Най-голямата заповед е да възлюбиш Господа твоя Бог с цялата си душа, с всичкия си разум и с всичките си сили. И втора подобна на нея е да възлюбиш ближния си както себе си. Това е най-голямата заповед, защото ако не обичаш Бога, няма да можеш да изпълниш нито една от заповедите. Ако не обичаш ближния си, няма да можеш да изпълниш Божите заповеди. Защото заповедите се изпълняват само чрез любовта. Не може един баща, който обича майка си, баща си, жена си, децата си, да посегне на тях да ги убие, или да излезне и да лъже свидетелства против тях, или да извърши някакво друго зло върху тях, ако ги обича. Но когато човек не обича ближния си, тогава лесно може да извърши зло.
Няма по-голяма заповед от тая да възлюбиш Бога и да възлюбиш ближния си както себе. На тия две заповеди се крепи целото учение на Мойсей и пророците. На тия две заповеди да възлюбиш Господа своя Бог и ближния си както себе си, нека ние да си даваме отговор за себе си, дали обичаме ближния си. Ние много пъти говорим, дали има човек, когато намразиш, и много пъти има отговори, дали има човек, на който не си простила или простил, да. Има един човек, аз съм простил, но не искам да го видя. Значи не си го простил. Не искам да го видя. Не мога да го понасям. Защо не може да го понасям? Защото не е като теб, защото не е толкова духовен като теб, нали? А Господ иска да се смиряваме пред Него. И ако изпълняваме тия заповеди, блаженни сме. Нема друг начин да угодим на Бога, освен чрез любов. Нема друг начин. Може да постим, може да се молим, да е нормално, но ако мразим ближния си, нищо не струва. Един свещеник на времето, си спомням още, когато живехме в една църква, казва, има хора, които предходи тази 40-та постят, не ядат оливия, не ядат пастъци, не ядат корехи, не ядат не знам какво. И са стигнали до там, че са бледи от пост, но са жълти от злоба. Има ли полза, пита свещеника, от такъв пост? Жълти от злоба, а бледи от пост. Няма полза от такъв пост. Постът трябва да бъде духовен. И постът трябва да бъде придружен с нежелание да се покажем, че постът. Нежелание да направим впечатление на хората, че сме пребледнели и сме бледи от пост, а желание да угодим на Бог. Да изпълним това, което Господ иска от нас. Полезно ли е да се пости? Несъмнено. Заповядано ли е? Да, Исус казва, като вземат младоженица, ще постят. Ще постят. Неговите последователи ще постят. Има ли нужда България от пост и молитва? Има голяма нужда. Голяма нужда има България от пост и молитва. Но пост и молитва, които са придружени с любов. Не с омраз, не с гордост, не с високомерие, защото ако влеземе като фарисейна и кажеме аз постя два пъти на седмицата, аз тримира три пъти постя и така нататък, ще си отидем неоправдан. Неоправдан. Боже, прости ми на мене грешни. Прости ми на мене грешни. И точно по време на пост ще дойдат и такива изпитания, дали обичаме Бога. Ще дойде да ни раздразни някой и ние като кипнем и като го наругаеме и обичаме ли го? И като го наругаеме, обичаме ли? Обичаме себе си. И разбираме колко сме слаби и колко сме мънички. И така Исус даде тия две заповеди, върху които са изградени и закони и пророците. Това са новозаветните заповеди на любовта. Ако те ги следваме, добре ще ни бъде. Да намираме начин да обичаме всеки човек. Болен, психично болен, беден, нищожен, заблуден, какъвто и да е. Да му даме очи като на Божие творение, като на Божие чад. След това Исус зададе въпроса, но тук искам да ви кажа какво каза той на този свещеник, който му каза на книжник. Един от книжниците дойде, че отговори, попита го за първата заповед. Какво му отговори книжникът? Ти право казваш,
че това е даже с възхищение отговори. Превъзходно, учител, ти право казваш, че Бог е един и няма друг освен Него. И да го люби човек от все сърце, от всички си радвам, от всичките си сила и да люби ближния си както себе си, това е много повече от всички си изгарания. Исус, като видя, че отговори разумно, рече му, не си далеч от Божието царство. Не сте ли си замислили защо Исус му каза? Не си далеч, не му каза. Следвай ме, ела със мен. Защото Исус знаеше какво има в този книжник. Той беше дошъл да го изпита. Той беше да го хванем в некоя дума, да го изпита. И той знаеше какво има в книжник. Но книжник, като биде това отговор на Садукеите и отговор за най-голямата заповед, се възхити от отговорите и изведнъж се изказа с възхищение. Но само с възхищение не стигна. Исус знаеше, че този книжник е пратен от фарисеите, за да го изпитва. Не си далеч, още малко ти трябва. Само трябва да се дръпнеш от книжниците и да ме последваш. Ако беше някой прост човек, ще му каже, тръгвай след мене. Тръгвай след мене, защото Исус знае кой с каква мисия и с от какъв мотив е дошъл да го пита. Защо е дошъл? Исус знае защо тук са дошли хората на това събрание. Един път Димитър говори, че от църквата има 5-6-4-5 вида човеци, едни, които са дошли заради Бога, търсят Христос. Други заради проповедта, заради проповедника. Други да се видят с някакви приятели. Нали? Други са дошли, защото са болни или имат проблеми да се молим за техно изцеление. А има и такива, които са дошли да ни наблюдават, други пък са дошли да ни клеветят или да пречат, или когато се молим за някой болен, те да викат да умре този човек. Има всякакви човеци. Такива са били при Исус, такива са и при нас. За разлика от нас, Исус знаеше всяка душичка с каква цел, от какъв мотив е дошъл на църква. Защо е дошъл? И затова му казва, не си далеч. Не си далеч, близко си, но трябва да направиш усилия, за да дойдеш до Небесното царство. И по-надолу им зададе въпрос и на същия книжник, а и на Садукеите, които го следват. Какво казва? Как казват книжниците, че помази никът е Давидов син? Как така е Давидов син? Сам Давид казва чрез Святия Дух. Рече Господ на моя Господ, седи от дясно ми, докато положа враговете ти за мое подновие. Сам Давид го нарича Господ. Тогава как да е негов син? И тук за думата син, Исус, за Давид ли си? За тези, които се препират. За Яков, Симон, Юда и Йосиф. Че са синове на Лева Мерка. И за тия тук имаше един брат отзад с очи и вика, да, вика, Исус е син на Дърводела. Как ще е син на Дърводела? Не пише го, бе, брат. Ето тук пише, че е син на Давид. На Давид ли си? Ми не е на Давид син. Защо не разсъждават? Като папагали ще повтаряме, не разсъждавайте, на Давид ли си? Ми не е на Давид, син е от Давидовото потомство. От Давидовото потомство. И голямо и в поученията си казваше, пазете се от книжниците, които обичат да се молят пременени да ходят пременени и да приемат поздрави по пазарите и първите столове в синагогите и първите места на обощенията. И там другата Библия е по тържищата, пак по пазарите, на първите места. За съжаление има много църкви,
където не дават един такъв мирянин като мене да седне на първия ред. Веднага казва там, разпореди, брате, това не може тук е за пастири и за семействата на пастири. Защо на първия ред? Не седне пастири отзад, защо седеш на първия ред? На първия ред да седнат болни. Какво е това желание да седнат на първия ред? Да се показват. Да се показват. И после да им викат човечите учителю, пастирю, пастирю, млъкнете, като бех в Кипър, само това. Пастире, пастирю, бе, млъкнете, никакъв пастир не съм. Но ти си пастир, бе. Аз съм брат Петър, бе. Трудно ми да кажете брат Петър. Защо трябва да ви славяте титли? Едно име. Неква думата. Ама пастирю, уважение. Какво казва Господ за тия книжници? Пазете се, да не ви закваси този клас. Желание да се показвате пред хората, че сте много духовни. Много духовни. Да се обличате с специални премени, модерни, да ви видят. Какво казва апостол Петър, некъде, не Павел казва. И обличайте се скромно. А апостол Петър казва, вашето кичане и обличане да бъде вътрешно. Не с плетене на коси, защото сега ги виждат тия африканки като дойдат, 1000 такива наплени, за да се покажат колко са красиви. Също и тия обичаи, жените да се рисуват, да правят миглите си, ей, тук да се изкарват, но тук некъде е това. За кое това? Това е бунт. Те са недоволни от това, че Господ ги е създал такива красиви и за какво се правят? Това гледах. Едно момиче, може би е на 17-18 годишно, нарисувало се като котка тук, е така, в метрото. И хората го гледат и това. Накъсало си тук дънките, парчета да му се видят краката и котка върви. Като за кое е това? Кое е това? Бунт. Бунт. На село ми казаха, че жените, момите, не жените, женемало на времето червило и те стъркат бе керамиди, стъркат керамидите и стият това нещо се намалят. Така да са нали, червени, гуски. Какво трябва да бъде кичането на жените? Вътрешно, добродетели, с кротост, съвършен, кротък и смирен дух. Това е водно пред Бога. Кротък, смирен дух. А не кичане с дрехи, не кичане с обици, ето, някой път ги виждате по телевизия, някой певици, нещо е толкова ви пендари, го висели като подкови и мислят, че сега са много красиви. Какво е това? Това може за света, за християните не. Това е светски дух, който влиза и в църквите и това е желанието на хората да се покажат. Да се покажат с дрехите си, да се покажат с телослужението си, с красотата, с преческата, с шапката, с модерните бутуши или обувки, с дънките и така нататък. Всичко това в сърцето на човека е да се покаже. А писанието казва, обличайте се скромно. Скромно се обличи. И когато срещнете един скромно обличен човек и заговориш с него и виждаш, че от него лъха благодат, и ти не може да се разделиш с него. А с такъв някакъв препарцуне, той е говорът на тебе. Той, нали, неговото желание да се покаже колко е важно. Но това е дух, това е квас, който закваса хората. И какво казва Господ в Матея, Лука и в другите евангелия? Горко вам! Горко вам, книжници и фарисеи, които правите това, които обичате първите места,
които обичате да ми поздравяват човеците. Горко вам, които изповяждате домовете на сираците и на вдовиците. Горко вам, които се молите по ъглите на улиците и по тържища да ви видят колко сте на Божи. Горко вам, които разширявате дрехите си. Те разширяват дрехите си, тия фарисеите и са слагали някакви, не знам какви беха, квадратни ли беха, някакви кутийки по дрехите и ходиха там в Йерусалим. Наши сестри и брати казаха, че са ги видели такива, нали, фундаменталисти днеска, които имат 630 такива ресни кутийки по дрехите, нали, за да, в които са записали Божите заповеди. Божите заповеди, по този начин, нали, да се показват, че са много духовни. Наистина Бог е казал да напишеш заповедите, които Господ ги даде на Моисей и ги написа с собствения си пръст и да ги сложиш на спонците на вратата си, да ги сложиш на стената и да ги четеш и когато пътуваш да ги разказваш на сина си, да ги разказваш на близките си и това да говорим, и върху това да говорим. Но не за да се показваме, че много ги знаем, а за да ги изпълняваме. А за да ги изпълняваме, това е задача. И ето даде един пример какво Бог цени. Застана срещу съкровищницата и гледаше как хората пускат в съкровищница. Идваха едни богати, които пускаха много. И дойде една вдовица и пусна две лепти. И какво каза на учениците Исус? Тя пусна повече от всички, защото пусна това, което това бяха и последните пари. И вместо да си купи закуска или храна, тя ги пусна в съкровищница. Защото другите пускат от излишъка, а тя пусна от недоимъка, от недоимъка. И тук дали трябва да пускаме, дали трябва да даваме за Божието дело. Разбира се, че трябва да даваме. Но трябва да даваме така, че ето тя пусна повече. Какво значи това? Това значи, че Бог не цени количеството на даденото за Божието дело, а цени това, което е дадено от сърце. Ако даваме за Божието дело със свито сърце и казваме, ей, трябва да дам десятица, ей, трябва да дам пари, ей, трябва да дам за какво си, и отиваш и му пускаш със свито сърце, или го пускаш така, за да видиш колко пари пускаш, то е изгорял, то няма полза от него. Нема полза от него. Защо? Ами защото всички пари са Господни. Всичкото злато, сребро, говеда, овци, кошути в планината, всичко е негово. Какво ще ми дадеш, дома Израиле? Какво ще ми дадеш? Ще ме нахраниш ли? Пита Господ. Какво ще ми дадеш? До всичко това Бог иска да се прави от чисто сърце. С не само чисто, а и радостно сърце. От радостно сърце трябва да бъдеш. Да отидеш и да кажеш, ето тук ще пусна за тази църква, за ремонта на църквата или за нещо друго. С радост да бъдеш. Тогава има ефект. Ако се свиваш, няма полза. Брат Христо, извинявай, че не гледам на там, се гледам на там. Така се свърши с приказката. Става просто, че струва ми се, че тук една дума е икономисена там. 30 стих, брат Петър, 30 стих, това за заповедта. Първата заповед. Да възлюбиш Господа Твоя Бог със цялото си сърце, със цялата си душа, с всичкия си ум и със всичките ти сили. Така. И в 33 го повтаря обаче, 33 ми се струва, че е изпуснато душа. 32. И 3. 33. И да го люби човек от все сърце, със всичкия си разум и със всичката си сила. Тук пише и със всичката си душа. И със всичката си душа. Пропусна ли се? Не. Зависи от преводача. Тук един път сила, друг път душа. Добре.
Нема да се караме за тези неща, ние сме говорили, че в гръцки език една дума има по 15 значения. И от тия 10 или 15 преводача избира едно. Или душа, или сила, или... Не, не. Там ги няма душа, а сила има. Тука са... Е, тука нема душа. Да. И тука нема душа. А тука има. А там има и душа. От цялата си душа. Но нема да се караме сега. Така се... Нема. Така се го превели, така го четем. Ние го обичаме Бога с всичкия си разум, с всичките си сили, ще го обичаме и с всичката си душа, няма да го обичаме с половина душа. И то се подразбира, че да обикнеш Господа твоя Бог. Ами, добре, дарението на вдовицата. Ако ще Господ, не би ви здрави, другия път ще говорим за 13 глава, за грабването и за тези неща, които има спорове между отделните църкви. И ще видим, че наистина Бог ще прати ангелите си да грабне своите си. Двама са на нива, един я взимат, други остават, но да видим кога ще стане това. Защото масово се проповядва по 50-те църкви, дори няма защо да крием. Сега всичка е тук, миналата събота или неделя, брат Павел също е казал, не се притеснявайте, ние няма да участваме в голямата скърба. Не се притеснявайте. Па аз ви казвам, притеснявайте се. Оправяйте си живота и се притеснявайте. Притеснявайте. Това, което станава Япония, знаете ли какво стана? Огромни вълни понесоха коли, блокове и знави хъма. Какво е това? И това е кой? Скърп ли? Ми скърп. А там имаше ли християни? Ви имаше. В Япония насекъде има, не само там. Това, което стана по време на революцията в Русия, контрреволюцията, 66 милиона са избити. Какво е това? Това скърп ли? Нали, намерете, гледайте филма Русия, която загубихме. Това е руски филм. Руснаци са му са. Русия е вървела във възход преди революция. Произвеждали и автомобили, и самолети, и какви ли работи. И докъде е стигнал? 66 милиона. И всичко това е поради отстъпление от вярата и от Бога, докъде стига децата да ядат земя. Дават ги как взимат пръст и ядат децата. Гладно. Докъде се е докарал? Затова отстъплението води до това падение. Нема защо да мъркате и да негодувате се. Ама защо той е управник? Ама он е управник? Ама защо? Нали? Какво? Ами такъв ни ги е пратил Господ, защото ние вярваме. Народът ни е повярвал на лъжата. И като вярва на лъжата, ни праща управници, които да ни лъжат. Нали, да не мисли сърди Румен Николов, майор Румен Николов, то той вика, ние искаме да знаем истината за вас. Не можете да я знаете. Защо? Защото вярвате на лъжата. Вие сте повярвали на лъжата, искате да знаете истината. Не може. Трябва да повярвате на истината и тогава ще знаете истината. А що вярвате на лъжата, ще ни праща управници, които да ни лъжат. Това ще бъде. От нас зависи. Ако народа се покая, знаете ли колко лесно Господ да ги духне и да каже, айде, слизайте, там хора с чисти ръце и с непорочни сърца. Той ще го направи. И немало в България такива хора. Не е верно, има, винаги има такива хора. Защо? Защо така казва Писанието? Илия мислеше, един съм, сам, останах в Израел един пророк. Илия, не е верно. Имам 7000, които не са се поклонили на Бала. 7000 значи достатъчно. Достатъчно. Бог има 7000 управници, готови да станат начало на България и да поведат България, да изведат начало. Има ги. Но народът трябва да се покая.
Ние трябва да се покаяме, ние трябва да променим живота си, ние да спреме с кражби, с лъжи, с говориме да очистиме домовете си и не ги очистваме. И ми носите тук книги, сега нека ми гледа една книга там за махалото. И аз като се найде да чета, и това си е направо култ. Направо окултна книга. Добра ли е тази книга, брат Петър? Как че е добра? Защо я носиш насам? И все забравям да я донеса да изгора, накъсах я на парчета и хвърлих в копче на бута. Не може в домовете ни, в домовете на християните, Дан Браун, Ванга и други, сега чух нещо, да ви е вярно, не знам, Господ знае, казвам ви го, че руснаците са направили филм за Ванга и трите артистки, които са играли ролята на Ванга и трите са в психиатрията. Али това го чух като информация. Това ще се случи, за да видят човеците кого прославят. Нема да стане светица. Българският синод може да я провъзгласи за светица. Световната църква няма да я признае. Защото Вселенския патриарх е как така светица една врачка. Не от брат. Врачките, ако почваме да ги правим светици, какво ще излепи? И още нещо, има някаква Анастасия Рускиня, която много българи се хванят. Някаква Анастасия. И по интернет дават някаква информация, тя е една бизнесменка в Сибир и е умотала главите на много руснаци. А и българи летат, нали, като и се обадат и пратят каквато е нуждата и веднага Бог ти отговаря. Така ли пише в Библия? Така ли пише? Немаме ли си Бог? Къде сте тръгнали да питате Акаронското божество? Дали царът ще оздраве? Нема ли в Израел Бог да го попитате? Ами ще търсите и ще ходите в Сибир да питате дали ще оздравеш. Затова отстъпление, масово отстъпление, не се заблуждавайте. Пак ви казвам, претегнайте тия книги, които идват сега. Бълват книги от изток и от запад. Сега минаваме там по край стадиона. Заповядайте един момчета. Дават ми една брошурка, Шри Махаджи, не знам кой си там. Мачка, говори хората за Боку. И раздават масово. Елате на нашите събрания. Елате. Ето те хора провеждат евангелизация. Каква евангелизация? Дяволска евангелизация. Източни религии. Елате, там ще намерите здраве. По телевизията. Елате, тия йогийски упражнения ще ви донеса здраве. Ще живеете 100 години. Ще живеете, но няма да живеете. Защото ще ви нападнат нечисти духови, после чудите как да се измъквате. Знам, че мен ме обвиняват. Официално има обвинение срещу мене, че проповядвам религиозна омраза. Против будисти, против и мюсулмани и така нататък. Не е верно. Проповядвам любов към будисти и към мюсулмани. Имате нужда от спасител. Нема да се спасите с упражнение, нема да се спасите да призовавате разни гуруци, нема да се спасите с медитация, няма да се спасите по никакъв друг начин. Имате нужда от спасител. Мюсулмани, имате нужда от спасител. Имате нужда от спасител. Това е истина. Това не е омраза, това е любов към Бог. И аз ви я казвам, и аз ви го казвам, за да се отървете от тия езически обичаи. Християни, новородени, кръстени, на вратите закован Буда. Какво е това тук? Един дебелак се е дал. Буда не е бил такъв. Буда е бил такъв монарх, той е бил смирен човек. Не е бил. Ами вика, това Буда дава парички. А какъв християни си бе? Това ще ни даде парички. Ще даде ли парички това на вратата? И така, нека да очистим домовете си, пак дойде пролета. Ние всяка пролет казваме, пролет на почистване. Моля ми се, прегледайте домовете си. Прегледайте домовете си. Ако има нещо, което е за изхвърляне, изхвърлете. Изхвърлете го, гледайте книгите, прегледайте, отворете, прочетете. Господ да ми води
като отваряте. И не дейте да ги подценявате тези неща, защото оскърбявате Святия Дух. Когато една книга, която пише хули против Бога, стои там в библиотеката ти, ти оскърбяваш Бога. И се чуди защо не ти върват работа. Сега ние ще се молим и за Кръстю и неговия дом, нещо не върват там работите, а той ни слуша и аз му казвам, нали, че да му припомня само, че преди известно време той ми се обади и казва, нашия пастир ни убеди, че ти не си прав за десятъците, че трябва да давам десятъци и аз да почвам да давам десята. И материално Кръстю сутринта се обажда, че е закъсал. Знаете ли, що е съд? Закъсал. Защото обещал да дава десятък и не го дава. Не го дава. И тия дето дават десятъци, не го дава. Те трябва да дават от всичко, що придобият. Всичко! Ако има 5 или 10 кила домати в градината, едно кило да донесе в църква. Ако има една круша или ябълка с 100 кила, 10 кила да донесе тук ябълка. Тогава ще дава десятък. От всичко, що придобиеш, а не от заплатата. И да си въобразява, че дава десятък. Няма десятък новия завет, запомнете. Оне, който реши да пази събота, трябва и да се обрадва. И трябва да дава и десятък. Оне, който реши да дава десятък, трябва да пази и събота. Те са свързани. Това е закон. Не може половин закон. Половината. Оне, който е свободен, обича Бога, обича и ближния. Това е новият завет. Обичаш Бога, обичаш ближния. Виждаш, че съседът ти гладува, ще му занесеш един хляб или една тенджера манчо. И ще изпълни Божието Бога. Повече отдаване на десятък. Ама как, нали, да се, как да стане така, че да се изпълнява Божията воля? Ето, имахме нужда от камера. Събирахме ли пари за камера? Намериха се хора, така камера ли? Ето, нами пари, ето ми пари, купите камера. Значи има нужда. Ако има нещо друго, има ли нужда за печка? Има. Ето парите там за печка. Намери се. Една сестра ми кена ми тиха. Има нужда за дърва. Идват и дават за дърва. Не може да се занимаваме с финанси. Господ се грижи за всичко. Така, сега ако има някой, който да, ще се молим за Кръстю, защото е закъсал и материално, и финансово, и квартирно, и от всяка страна е закъсал. Когато реши да ходи по благодат, той ще ми чуе това. И се помоли и каза, Господи, моля ти се изпрати човек да ми помогне. Един човек идва пред него и казва, нещо ме кара да те заговоря. Ами имам проблем. Без работа, без квартира, ела в нашата църква. Показва, че той е руснак. Намира му работа, намира му квартира, нещата тръгват, когато е по-благодат. Сега почна да дава десятък, нещата да грубе. Както искате ме разбирате. Както искате ме разбирате. И не ги вервайте тия заплахи. Който не дава десятък, няма да види лицето на Бога. Не е така. Който не обича ближния си, няма да види лицето на Бога. Това е истината. Това е истината. Сега, аз искам, днес съм се сетил следващия път, че говорим за грабването. Но аз имах, не знам защо Господ ми го припомня, три видения са ми дадени за грабването и за отиването на небето. Едното го разбирам защо е. Както си стоех там в предприятието, където работех, изведнъж ме надихна някаква сила и почна да ме върти така като тир, почвам нагоре и аз да лица нагоре. А отдолу беше един мой приятел Иван от Герман, който казва, Иван е грабването. Той казва, аз оставам. Сутринта му се обажда ми, казва, бе, такъв и такъв сън сънувах, какво ли значи?
Ами значи, че с нощ аз се молих вика и казах, Господи, когато грабне своите, мен ме остави, за да видя какво ще стане с Израел. Еми добре, що ми искаш, ще останеш. Втория случай, царува, че съм на село. И съм излезнал навънка и гледам звездите и от изток на запад е Млечния път. Изведнъж Млечния път, небето се разтвори. Там, където са звездите, разтвори се и отгоре една светлина осия цялата земя. Цялата земя и цялата вселена светна. Отвори се някакво небе отгоре и както си седех отгоре, започнах да по същия начин, като тирбошон да върва нагоре. И пак извиках, грабването и се събудих. И третото беше, когато умирах и се намерих на Ботевградското шосе, по същия начин започнах да летя нагоре като тирбошон и отидах там на една планета, оттам на Стръкнаното море и така и после поисках да се върна обратно и когато се върнах, чух от лявата ми страна властен глас, който каза «Дишай!» и аз поех въздух и се събудих, беше през лятото и целият бех станал на една бучка лед, бех измързнал. Господ ме върна обратно на земята. Но ще видим следващия път, кога ще стане това. Кога ще каже на ангелите си да ги прати по четирите краища на света, за да съберат своите си и там е записано. Двама са в леглото, един я взимат, други остават. Двама на нивата, един я взимат, други от две жени мелат на мелницата, едната взимат, другата остават. Тогава, пише там два пъти, тогава, прочетете си 13 глава от Марка и разсъждавайте сами да стигнете до извода. Дали това ще бъде преди голямата скръп? Или когато вече няма да може да се диша, и ако Бог не съкратеше дните, няма да се спаси нито една плът, нито един човек няма да може, тогава Бог ще съкрати дните заради избраните, и тогава Бог ще каже на ангелите си да ги съберат от четирите краища. А не, нали, моите уважения към този брат Павел, но заблуждава се. Както и тук един брат дойде и качи се на вона, приятно прекарване през голямата скръп. Нали, ние няма да бъдем. Нема, защо ще идва, ако църквата е нема и е грамата, защо трябва да идва антихрист? Какво трябва да идва, какво ще прави антихрист? Нали той е антихрист, нали той е против църква? Дали си мислите, че Господ ще ни грабне и ще ни качи горе на мусалата някъде, ще ни скрие, че сме далече, нали? Нещо такова някой си въобразил. Не знам какво четат и къде тълкуват нещата, но това е истината. Четете, прочетете внимателно и се молете Бог да ви говори. 13 глава, следващия път ще разгледаме и ще видите Господ да ви говори, да видите, да не се заблуждава. А това, което ви се говори, не се притеснявайте, е приспивателно. Не се бойте. Сега ще почнат да слагат бибеха, печатите. Не се притеснявайте. Утре ще ви кажа да се поклоните на антихриста. Не се притеснявайте. Ама аз ви кажа, притеснявайте се. Притеснявайте се, защото Исус казва, кой ще бъде спасен? Който устои до край. Но и не се плашете, бе хора, няма да умрете назад. 40 години евреите беха в пустинята. Хранили ги Господ? Храни ги. И аз сега си мисля, оле ден Господи, ами като не ни дават да пазаруваме, затварят банките и казват, парите не важат.
трябва да вземеш печат на ръката или на челото и тогава можеш да отидеш и да си вземеш каквото се яде от магазина. Само това, което ти се яде. Парите няма да вържат. Банките, знаете, че изведнъж в Кипър блокираха банките. Не дават пари. Изгореха много от такива руски милиардери, които бяха си вложили парите и изведнъж. Викате ми няма пари, край. Парите не вържат. И тогава какво ще стане? Ами Господ ще ни храни с манна от небето. Как ги храни евреите там? Ими и нас ще ни храни. Ще докара пътпадеца и дома, ще докара, събере пътпадъците от полето, ще ми ги изсипе в гора в каварци. Ами това ще направи Господ. Какво се плаща? Ама ако стоиме, ама ако се поклониш на антихриста, няма да стане. Няма да стане. Започват. Ето, по телевизията говоря, че разрешите ли на децата ви да поставят чип? Е, разрешите ли? И някои майки казват, не, не сме се готови. Защо? Ами защото с тия чипове ще получават база данни за моето дете, че то е съвършено здраве и когато един милиардер има проблем, бъбрека му не работи, ще вземат детето му, ще му отрежат бъбреците и ще го присадат на милиардера. Затова. Не си давам дете. Разбрахте ли? Но други казват, добре да има база данни, за да се знае кой от какво е болен, нали, ако нещо се разболее, да знаят, нали, може, а там ще има всичко. Колко пломби имате на зъбите, какви болки имате, всичко се знае. И когато имате проблем, може да ти помогнат. Дали ще помогнат? Едва ли. Сега като ти в болницата, те гледат ръцете, а не ти гледат база данни. Добре, ако някой има желание да прослави Бога, а такова желание трябва да имаме, да благодариме на Бога за здравето, за силите, за работата, че сме намерили работа, да благодариме на Бога за всичко и благодариме на Бога, че добри хора, аз благодаря, когато стана нужда да се купи камерата, изпратиха средства и казаха, искаме не само да ви слушаме и да ви гледаме, и ето камерата е готова. Няма нужда да събираме десятъци. Хората са готови. Кажи. Аз искам да благодаря на Господа цялата благодатна милост, която ми предоставя. Добре. Друг. Брат Христо. Благодаря на Бога, че могат да влизат и могат да излизат. Защото има брати и сестри, които не могат да дойдат, защото не могат да излязат, защото са болни. Аз благодаря, че могат да излизат и да влизат. Благодарим на Бога. Живи, сестро. Аз идвам преди 2 години тук да се моля за моите сестри, които преживяха ракови операции. И слава на Бога са живи и здрави. Слава на Бога. Писмо и за мен, защото аз също съм преживявала операция от рак, сега отново се съмняват и от сега да почнем изследване на онкологията. Вярвам, че Господ и този път ми даде спасение и изцеление, защото 22 операции съм преживяла и съм жива. И сега искам да благодаря на Господ за едно чудо. Той много чудеса е правил с мене. Изкарвала съм инфаркт и бях много зле със сърце. Лежах в болници. Има 6 диагнози на сърцето. Миналата година трябваше да ме оперират, да ми слагат стент и байпас. За последен път отивам при кардиолог, той ми доведе и ми обяснява, аз виждам на епикризите, какво ми е положението. Когато легнах под ехиграма, той изведнъж скочи и вика, госпожа, какво става с вас? Сърцето ви е здраво, кръвоносците ви съдове са здрави. Няма никакви операции, няма нищо. Такова чудо в моята практика аз не съм видял, а добър кардиолог от София. И вика, кой може да го направи? Такова чудо, викам, само един може да го направи и му посочи горе, викам Господ. Но вие вярващо и сте, викам вярваща съм. Спря ми всички лекарства, от тогава нищо не пия, чувствам се добре, а 7 години ходих по болници, уморявам си и така нататък. Оперирах ми дясното, трябваше да ми оперират лявото.
моя астигматизма, който ми е роден също. Слава Бога! Идвах тук да се молим за моя племенник, който беше пристрастен към алкохол. 20 години. И Господ явно чу молитвите му на всичко. 2 години той не пи алкохол. Създаде семейство и от 2 месеца му се роди дете да му живо здраво. Слава Бога! И Господ чуи цялото му семейство да се отгледа с детето. Ами сестра Виктория каза, че ще дойде, но не малко, защото нейният плавен неделя беше тук и сега пак се е напил, дойде тук. Сега много трябва да внимавате и всички да внимаваме, защото виждаме какво става с тези отклонения. Както плавен, както нейния Николай, както Николай и Лиляна. Това са хора, които се отклониха от църквата и започнаха да пропадат. Пламен е ходил в друга, харизматична църква, обаче отклонили се човек в света и каже, ще си поживея, ще го награби дявола, защото той е разярен срещу такива хора и ще направи всичко възможно, за да може да го отклони от пътя на вярата и да го погуби. И след това става трудно. И алкохола, ние се молим сега за Пламен, идва новороден, кръстец, всичко добре, но от тук отишъл и се е напил. И да чуе, и нека да се погледа. И много поздрави на Антуанет, сестра Цецки, понеже ме гледаш. Но ние имаме тук един приятел, Евгений, който лекарите му казали, че трябва да пие по една бира, за да се очистват бъбриците му. И питат, може ли една бира, що ме е лекарство, може ли. Той почва още една и почва да си вари ретика и с 300 зора се откачи от алкохол. Пристрастяването е опасна работа. Тя ще каже за Николай. Тя не може да се върне. Не се отклонявай. Нищо интересно няма там в света между първия псалом. Закачете го там на вратата си. Не може тръгнеш ти по съвета на нечестивите, стоиш ли пътя на грешниците, седнеш ли на стола на пресмивателите, в събранието на пресмивателите. Ще се отклониш. Ще се отклониш и дяволът ще те награби. Там естествено може да си много интересен в началото, но след това, като те награби, ще те мачкат. Лукавия ще те газват. Хората за света ще се подиграват, кой ще те докара по това състояние, ще те тъпчат, защото солта като обесолее за нищо не става, а я хвърлят на път и хората я тъпчат. Не се отклонявай. Така предупреждавайте и децата си. Четене на Словото, не се обланявайте, казвам, и аз имам едно изобличение, тук ще го кажа, брате се много сън, няма ли, той сигурно ще отиде, че съм донесъл тук, направил съм един кекс и съм го дал на Димчо. И Димчо го е вземал и си го е занесъл дома. Кекса е съблазен. Послужил съм да съблазам на Димчо нещо, което стана с Димитър, с този шифър на Леонардо. И аз сега не мога да взема страната нито на Димитър, нито на Димчо, защото не съм бил там и сега той казва, че не е шифър на Леонардо, Димчо казва, че е и става спор. Война. Дали е, дали не е. Това не е толкова важно. Ние казваме, очистете домовете. Очистете домовете. Няма работа да мрал в домовете. Няма работа. Това са антихристи, богохулици. Това е подигравка. Сега нека ви даде някаква книга и почетах там.
Никаква подигравка с Исус Христос. Абе, не може да се подиграва. И този автор говори, че е христианин, обороден кръстен. Не може да се присмиваш с майката на Исус, с Исус, с святите неща. Не може, какви са тия христа. И това нещо го внася в къща. Щом намериш такова там? Петре. Мартин Димитров ми даде една книга, подигравка с Йосиф, свети Йосиф. Свети Йосиф беше песен, когато Исус се забави. Така ли беше? Печката. Защо ги пишат тия? Малко по малко, малко по малко, нали, да се фърли кал върху святите мъже, върху святите семейства, върху църквата, върху Исус, да се фърли кал. Подигравки. По този начин мисля, че ще се унижат християните и те ще се отдърпнат и ще намразят своя Господ. Няма да стане. Но оскърбяваме нашия Господ. Оскърбяваме. Добре, друг някой да прослави Бога? Няма. Аз се страх. Благословен да бъде моя Бог. Тук да му благодаря за малкия християн на 2 години и 5 месеца. Някъде, може би повече от 1 месец, на дясната ръка, средното пръщи изведнъж, започва да свива. А така го държи тези изправя, това пръщи свива. И това продължи дълго време. Не са го водили, така не знае колко време, но може би повече от месец. Не са го водили на лекар, но преди няколко дни отивам по скайпа да го вида и вече пръщето показва двете ръчички изправили така. Това пръща абсолютно изправено. Благодаря на Господа. Добре, слава Богу. Ами, добре, брат Димитрий, заповядайте. Много ден, слава на Бога! Много се радвам, че сме заедно тази събота да се поклоним на нашия Господ. Ще продължим нашите размишления. Второто послание на апостол Павел към Солунците, първата глава. Павел, Сила и Тимотей, до Солунската църква, Бога, нашият Отец, и Господ Исус Христос, благодат и мир да бъде на вас от Бога, Отца на Господ Исус Христос. Дължни сме, братя, всякога да благодарим на Бога за вас, както и прилично, задето вярата ви расте премного и любовта на всеки един от всички вас се умножава един към друг. Така, щото и сами ние се хвалим с вас между Божите църкви за вашата твърдост и вяра във всичките ви гонения и неволите, които понасяте. Което е доказателство за Божието справедлив съд, за да ви удостои за Божието царство, за което и страдате. Понеже справедливо пред Бога да въздаде скръп на уния, които ни оскърбяват, а на вас, оскърбените, да даде отеха, както и на нас, когато сели Господ Исус от небето със своите силни ангели в пламенен огън, да даде възмездие на уния, които не познават Бога, а на уния, които се не покоряват на благовестието на нашия Господ Исус, такива ще приемат за наказание да бъдат вечно погубени от присъствието на Господа и от славното явление на Неговата сила. Когато дойде в онзи ден да се прослави в своите светии и да се покаже чуден, между всичките повярвали, следователи между вас, защото вие повярвахте нашето заявление. Затова винаги се молим за вас, дано нашия Бог ви има за достойни за призванието ви и усъвършенства мощно у вас всяко добро желание
и всяко дело на вяра, за да се прослави в вас името на нашия Господ Исус и вие в Него, според благодата на нашия Бог и Господ Исус Христос. Амин. Пощо наше да съм сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за Словото, което си е дал да се получаваме от Него. Моля, Боже, благи, ти със Святия Дух да ни разкриваш Словото си, да разбираме това, което ни казваш и да ни даваш мъдростта и силата на Духа ти, да изпълняваме Словото ти в нашия живот, за да бъдем наистина изпълнители на Твоята воля. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията, да умре заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове, възкръсна за нашето оправдание, възнесе слава и царува до вечни векове. Ние ти благодарим, Отче благи, че всичко това ти си ни разкрил чрез Твоето Слово, и действи в сърцата ни чрез Твоята благодат и Твоята сила на Духът, ръководиш ни да не, и ти се молим да ни съхраняваш, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. А винаги да следваме Господ Исус Христос и да вършим това, което ти ни казваш чрез Твоето Слово. Благослови всеки един от нас, според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. И ти се молим, Отче благи, да ни изпълва с Духа ти, за да може нашия живот да бъде едно свидетелство, че ти си ни извлекал от името на греха, че си ни поставил в Твоето царство, че ни ръководиш с Духа ти, че ни съхраняваш и ни водиш да изявяваме Твоята безгрешна бащина любов, като изявяваме Твоето Слово и се молим за людите, които още не са приели Господ Исус Христос, ти да действа сърцата ми чрез Твоето благодат и силата Духът си. Откри ми истината, че пътят на греха оди в погибел, но че пътят чрез вяра в Господ Исус Христос води към вечен живот. И затова ни ти се молим за нашата страна, Отче благи, за нашия народ. Действай се с Твоята благодат. Излей този дух на покояние. Да осъзнаем състоянието и да се обърнем към Теб. Да изявим Това желание, че ние се нуждаем от Твоята сила, че ние се нуждаем от Твоя дух, че ние се нуждаем да изповядаме греховете си, да ни очистиш чрез вяра в Господ Исус Христос и да ни извлечеш от тината грехът, начин род да осъзнае истината, че греховете, които са вършени, продължават да се вършат, са проклетията в нашия живот и в нашата страна. А ти желаеш да ни освободиш от всичко това. А това е, когато ми се обърнем към Теб. И тогава ще настъпат наистина услужителни времена за нашия народ от лицето на Господ Исус Христос. И затова ни се молим, Отче благи, ти да действаш с Духът си. Ние нищо не можем да направим. Обаче ти си всемогъщия Бог. Ти всичко можеш. И затова ни оставяме този проблем в Твоята мощна десница, Отче благи. И ти се молим заради Господ Исус Христос да покриеш грехът на народа. Защото Твоят възлюбен Син проля кръвта си за греховете на всеки един човек. Затова ни ти се молим. Ние сме част от този народ, Отче благи. Но ние сме част от Твоята църква, Господи Исусе. И ти си ни оставил тук да свидетелстваме за това чудно спасение чрез вяра в Господ Исус Христос. Затова ни се нуждаем от Твоята сила, от Твоята ръководство, от действието на Святия Дух, за да изобличиш нашия народ за грях,
за правда и за съд, и че ти си готов да го приемеш, като остави грехът ти и се обърне чрез вяра към Господ Исус Христос. И ни ти благодарим, Отче Благи, че ти действаш с това, заради всички тези изпитания, всичко това, което постига народът е дело на твоята любов, защото ти не желаеш смъртта на един грешник, но да се обърне да бъде жив. И ти избираш такива неща, чрез като можеш да действаш сърцата на людите. Благодарим ти за всичко. Слава ми. Амин. Второто послание на апостол Павел към Словото Бог, което ученики, които се занимават с тези неща, е писано само 9 месеца след първото послание. Предполага се в началото или средата на 52-а година след Христос, след като се връща Тимофей, който носи това послание, първото послание към солдите, и се връща в Корин и изяснява по какъв начин е прието първото послание и докладва, че евреите са в заблуждаване от неща, които не са истина относно идването на Господ Исус Христос. И апостолът пише да отпочне тези неща, да отхвърли тези заблуди, които се разпространяват от лъжи учители, да ги отпиши относно гоненията, които те понасят от тези вярващи, и да коригира известни неща, които са били слушани от солонците. Първото нещо, което апостолът им пожелава, това е Божият мир, Божията благодат да бъде със тях. Благодата на нашия Господ, Господ Исус Христос и Бог Отца да бъде със вас. Мир и благодат чрез Христос. Това е пожеланието, което казва апостолът на църквата в Солунци. Но това е целословията, чрез които Бог действа в този свят. Благодат и мир. Тези две благодатни средства, които Бог използва, за да съзвижда своята църква. Благодарност към Бога за Неговата верност. Благодарност към Бога за вярващите в Слово. Така казва апостол. Благодарим всякога на Бога за вас. Вие благодарите за другите вярващи, че не сме сами ими много вярващи, ние сме сами в този свят. Казва, благодаря на Бога за вас, че вие устоявате истината в Слово. И не само удостоявате, но мислите твърдо на всичко. Твърдост във вярата, понасяте много гонение, много изпитание, обаче вие стоите твърдо. Това е състоянието, казва апостол Павел, което е доказателство пък за Божията справедливост и Неговия съд към вярващите и към невярващите. Какво предполага апостол? Какво говори? Че когато Христос дойде втори път, ще бъде двустранно. За едни ще бъде за наказание, а за други за благословение. Едните ще бъдат наказани или сени от Божието присъствие, а другите ще бъдат удостоени чрез Божията благодат за вечността. И тук апостол казва, това е справедливо. Бог показва своята справедливост, че тези, които ви гонят, ще понасят наказание, а тези, които устояват,
ще бъдат отразени от Господа. И той тук каза, в пламенен огън да накаже. И това наказание е лишаване от Божието присъствие и Неговата благодат. Буквалният превод от гръцки език, аз направих сравнение с тези години, гласи много добре и е в противоречие на тези, които поддържат една теза, че Бог е любов и той в края на кращата няма така да бъде толкова лош към тези, които не са били вярващи или не са го приели, защото той любов е в края на кращата, че се роди по някакъв начин добър. Буквалният гръцки превод така гласи. Който наказание ще получат гибелно, значи наказание ще бъде като гибел, вечно от лицето на Господа и от Неговата слава. А буквалният превод на гръцки език. Потрясох, в 1985 година имаме едно издание на английски език, нова версия на превода, и там казва, те ще бъдат наказани с вечно разорение и изключени от Божието присъствие и от славата на Неговата мощ. Имам един превод в френски, 1982 година, а там се казва, ще понесат едно вечно погубление далече от лицето на Господа и от славата на Неговата мощ. Така че това е което Господ казва в Словото си. А какво аз мисли, какво някой друг мисли, какво предполага, че може да стане, това си е наше мнение, Божието Слово. Затова отбягвайте такива мнения, които са и преводи, които са далеч от Словото. Добре е да бъде всичко така, да свърши добре за всички човеци, защото Бог е любов. Но това не е още в наше време. Още Ориген дава една идея за апокатастасиса. Всичко се възстановява в края на кращата, така че дали ще сме вярващи или невярващи, дали ще оставим няма от това, в края на кращата всичко ще бъде възстановено, изчистено и край. А тук обаче апостолът казва, на вас оскърбените ще въздаде утеха. Както и на нас казва апостолът. Но тези, които са невярващи и които отхвърлят, ще бъде вечно погубление, разоряване. И тогава казва апостол, той ще се яви чуден между вас. На няколко места в Божието Слово се използва това определение чуден. В книгата на пророк Исаия се казва, че едно от имената на Исус е чуден. Спомнете си къде е? Има Бог. Съветник, всемогъщ, чуден. Обаче, това име се използва, аз поддържам една версия, това е мое мнение, в Стари Завет, където се говори Ангел Господен, това е Исус Христос, второто лице на Света Троица. Той общува в старозаветните вярващи. Ангелът Господен, това е Ангелът на Завета в книгата на пророк Малахия, Ангелът на Завета. Ангелът Господен. И когато Маноя, бащата на Самсон, го пита как ти е името, той казва, защо пита за името ми, това е чудно. Някои преводи казва, то е тайно, но преводите е чуден, то е чуден. И Христос, че се яви в пришествието, в второто идване, като чуден, защото наистина е чуден.
Христос е чуден в своя живот. Христос е чуден в зачатието. Христос е чуден в родението. Христос е чуден в възкресението. Христос е чуден в всеящия живот. Това казва, ще се ви чуден между вас, светиите. Но този чуден между светиите ще раздаде право и ще бъде за наказание на тези, които не са приели истината, за да бъдат спасени. Чуден между всичките свети. И понеже ще не стане така, той казва, затова ние всички се молим за вас. За какво? Да преуспявате. Да понасяте изпитанията твърдо, да стоите устоявайки тези изпитания, защото ние се хвалим, казва с вас, че вие стоите твърдо и държите вярата, без да се колебаете. И така, Исус Христос ще дойде втори път, но Негото идване за дни си бъде завечно погубление, а за другите завечно спасение. И това е, което апостолът казва, ние се хвалим за вас, вие стоите твърдо във вярата. Какво трябва ни да правим? Да стоим твърдо във вярата и да понасем всички тези изпитания, защото те са доказателства. Доказателства за Божията дарост, за Божията благодарност. Аз обичам някои филми да гледам, където нас, как людите вършат престъпление и защо го вършат. Идам до едно заключение. Човек извън обсега на Божията благодат е способен да върши само зло. И бива много добър инструмент в ръката на дявола, извън Божията благодат. И затова не се отчувайте в окръжение, в което ни живеем. Людите си извън Божията благодат. И като си извън Божията благодат, си много добро оръдие да вършиш зло. Затова ние сме под Божията благодат и не са по това, но под закрилата на Христовата любов и под закрилата на Неговата молитва. Знаете ли как се върши последната молитва на Господ Исус Христос между своите ученици в 17 глава на Евангелието от Лука и от Йоанна? Не се моля за света, за да живеем в греха. Той не се моли за греха в този свят, но се моля за тези, които си ни дал. Не да ги вземеш от света, но да ги пазиш от Бога. И Христос и сега се моля за нас. То успява да ни пази. Господ да ни пази от Бога. И живеем в този свят. И след по две действия в този свят. Светът мрази Христос, светът мрази църквата. Светът мрази вярващият. Сатана иска да ги унищожи. Това е в което живеем. Апостол казва, а вие стоите твърдо и устоявате. И ние се хвалим с вас, казва. Хвалим се с църквата в Слово, че стоят твърдо във вярата и устояват въпреки всичко. Бог да ни благослови ние да стоим твърдо във вярата и да устояваме във всичко, защото Той действа чрез Твоята благодат в нашите сърца. Амин. Душа Небесна, благодарим Ти за Словото. Благодарим Ти за тези истини, които Ти разкриваш чрез Словото. Благодарим Ти, Отче, благодаря, че Ти си този, който се грижи за Словото Писмо, съхраняваш ме, водиш ми в пътя чрез Святия Си Дух.
и ти благодарим, че те наистина изпълват сърцата ми с твоята благодат и с твоята любов. И ти раздвижваш сърцата ми с тази радост. Че въпреки всичко, твоята благодат попълни сърцата ми и ни се радваме, че ти си ни приемал заради твоя възлюбен син и нашия Спасител. Благодарим ти за всичко. Слава ми. Амин. По телефона ме е търсила една сестра от Сливен, Янка, която е предложена, била тежко болна, ние сме се молили и тя се е добре, иска да си дете от това. Предложи да се молим за друго семейство, става много, аз ще го запомня. Имената не са важни, ще се молим за сестра Евгения, която грипа е панал там и явно има усложнения. Сестра ми знае, че нещо за Евгения. Живеят нашите жени, да жени. Повече не може да ходи. Не може да ходи? Да. Май се главата и има до третога. Теж вчера ходи. Карва въпрос. И грипа, че ще се търпа в вагоните, да изгледва. Аз не знам сестра ми, свидетел с това. Тя беше много зле с сърцето. Днеска ни показа електрокардиограмите. 5-6 такива, които много зле. А след това изведнъж лекарите казват на сърцето, като на 18 годишно момиче. Нали такова нещо? Идеална електрокардио. Неко нападение има върху Евгения. Ще се молим за мен. Тя? В понеделник тя влиза в болница. Понеделник влиза в болница. Бог всичко това да го освободи. Господ да го махне, като отида там да се чудат лекар. Децата също са болни от грех, нали? Тя е щитовидната жена нещо има. И отива в болницата за изведване на щитовидната жена и да видят какво е. И то има някакъв процес, нещо има проблем сега, но е възможно да и нападение. По това, че не може да ходи, не може да пази за равновесие, това може да е нападение, но не чисто. Искам друго да ви кажа, предлагам, когато пишете бележките, защото тук не има да може да ги четем сега, ще изгубим половин час, пишете Иван, болен от еди какво си, Топ. Да. Мария, Съй Церени, Никола за освобождение. И ще ги четеме при първата молитва. А сега ще ги предложим само пред Бога. Защото задържаме хората тук да четеме, нали, разни, нали, писали по 2-3 страници. За кой има да Бог знае, какво да му обясняваш. Нали, или пък и мислите, че като пишете така, мили брати и сестри, еди какво си, еди що си, така ще ни умилостивите. Ние ще се молиме. Иван, Драган, така. Но нещо друго ще ви кажа. Тази сутрин се молих за някои хора и за някои семейства. Има едно место, където апостол Павел казва, не е полезно за вас, когато се моля да въздишам. Разбирате ли кой го? Моля се за някои семейства и такова помазание идва и такава радост за тия семейства. Защо? Защото стоят в истината. А за другите идва мъка. Защо? Ами защото искат и така и така. Не може и така. Определете се, ако Господ е Бог, служете Него. Ако не е Бог, отивайте света и си живете. Ще се молим за Кръстю, но пак го повтарям. Сега Кръстю, нещата тръгнаха добре. Дойде Руснака, намерим му там и квартира и всичко. Обажда ми се нашия пастир, казва, аз ще си убедиме, че дали аз не съм прав, той е неговия пастир е прав и сега всичко е наопак. Защото дава десятък. Дали он е му казал, не, ето тук извадени стихове, десятъка, в Стария Завет, десятъка, десятъка. И сега не е добре. Еми от самото, от самия резултат, от самия резултат, нали, разбирайте какво става. Не може
под твоите опити, или твоите дела, или твоят десятък, или какво е да правиш да угодиш на Бог. Не можеш да угодиш, ако не го слушаш и ако не си под благодат. Миналия път, по-миналия, винаги говорим. Давам ви примери от хора, които стоят, които са стълбове по вяра. И когато ги попитаме, ще плеш ли в небето? По милост, Господ, по милост, брат. По милост, по милост, по благодат. Защо? Защото Бог казва, всички са грешиха, няма праведен ни един, няма който да върши добро, всички са грешиха. И когато ние кажем се, аз ще направя това, това, това и ще угода на Бога, значи ти си изключение. И понеже всички са грешиха, затова Бог прати сина си, прати сина си, за да дойде и да плати вместо нас. Това е положение. Обаче почнете ли вие да доказвате колко сте праведни, или да се хвалите колко постите, или колко поклони правите, или колко пъти ходите на църква, или колко пъти се молите, или колко часове се молите, какво искате да кажете? Че жертвата на Исус е недостатъчна. Нали? И да нещо да направим и ние така, да помогнем на... Да, значи не вярваме, че неговата жертва е достатъчна. Това ще се прави, това може да се прави, но да се забравя. Правим го и го забравям, не да се хвалим. И сега за любовта, за двете заповеди за любовта. Понеже ще се ме пита сестра Здравка за 12 глава. Понеже много християни казват 12 глава от коринтяните, първо коринтяните за дарбите, нали? Знание, дарба, мъдрост, говорени езици, тя е последната или предпоследната, вършени чудеса, дарба, вяра, разпознаване на духовете, тълкуване на езици, езици. Необходими ли са? Да. Необходими. Да, ама 13 глава какво казва? Ако имам вяра да премествам планини, ако раздам всички си имот на сиромасите, ако върша такива големи чудеса, нали, планини да предам, ако издам тялото, ако предам тялото си дори на изгаряне, и всичките тия неща, и всичките дарби ги върша, ако любов нямам, нищо не съм. И сега почва спорове. Дали 13 глава е важна или 12? И 12 е важна, и 13 е важна. Ако не беше важна, нямаше да я запишат това. Няма да я запишат, щеха да кажат, то не е това, това е спор от вчера. Може и без 13 глава стига, нали, да стига да имаме 13 глава. И от всичко там в 13 глава най-важни са вярата, надежда и любовта, а по-големи от всички е любовта. Така е. Обаче ако не беха нужни тия дарби, Господ не ще ги даде. Той ще да каже, обичайте си се и не се притеснявай. Няма нужда от дарби. Има нужда от служение. Има да, има нужда. Бог даде на църквата. Знаете какво значи те, които казват, важно е само 13 глава. Това означава, важно е да имаш само сърце. Нямаш нужда от ръка, нямаш нужда от очи, от уши. Важно е сърце да имаш. Само сърце ли трябва да имаш? И трябва да имаш и крака. И трябва да имаш и ръце. Трябва да имаш уши, трябва да имаш очи. И всеки един от нас е точно това. Един е око, друг е око, друг е език, говори, трети слуша, четвърти работи, пети отива да благовества и така нататък. Всичко е важно. Всичко е важно. Дарбите са необходими за църква. Когато няма отговор и ти се молиш, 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 какво е писано там? И си болен, и страдаш зле, и няма резултат. Какво трябва да направиш? Да повикат църковните презвитери, да те помажат с масло в Господно име и молитвата, която е свяра, ще те предигне и ако си сторил грехове, ще ти се простят. Необходими ли са да? Ами необходими са. Когато няма видение, народът се разюздава. А когато няма видение, людите се разюздават. Необходими ли са видение? Защото миналия път една сестра се обажда,
Нашия пастор е там, свещеник ми е казал, 99% от виденията са от дявола. Така ли? Така ли? Вие така ли мислите? Не е така. Не е така. Ето той е сън, който даде за мен, че съм направил един кекс и съм го дал на Димчо. Димчо си отишъл разсърден. Той брат не знае нищо. А той е въпросът за Димитър, за кровеш там. Шифърът на меломата. Нали? Аз съм виновен, че поставих това въпрос, тук да се препира двамата, кой е прав, кой е крив. Разбирате, да не даваме повод. И сега, за мен е това обвинение, тук не е място за препиране. Подбрали ми, брат, Димчо го не е, и на Димчо не е. Не е място, защото тая препиране, колкото къде доведе? Конфликт между двама. Омраза между нас. И каква полза? Какво полза от това? Ако се обичаме, и двамата ще отстъпим. И двамата ще отстъпим. И така, любовта е важна. Важна. Дарбите са важни. Важни. Мен ме укоряват за това, че позволяваме тук да има видение, да има откровение. Може да има лъжливи. Може и да има лъжи, но винаги имало лъжи пророци, лъжи учители, има. Обаче има и истински дар. Има истински дар. Добре, сега ще се молим, помолим и за напред, не пишете цели кармани, тук Господ знае, не дейте да го, нали, Господи, така, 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 аз седи какво си, аз съм бе ни новица, ни сирача, ни нещо. Тие работи Бог ги знае, защо ще ги пишете? Боянка за духовна защита. Е, Боянка духовна защита. И ще се молим началото на молитвата, когато дойде. А след това излагам така пред Бога и казвам, Господи, ето ги, ти ги знаеш. За Евгения, защото не може да ходи, в болница влиза, сега се предлага. И тук ще бъдат в първата молитва, ще ги повтаряме пред Бога. Той ги знае. Нема нужда по пет пъти да му казваме и нема нужда много приказки да изговаряме за един човек, когато се моли. Така казва Исус, нали? Не бъдете многословни. И за Красимира, пепо да се молим. Още един път за Красимира, Анна е казала, че Красимира умира не е добре. Сега... Ще я карат в болница. Искат пари за операция. Сега ходихме през седмицата, отидахме там, видехме я. По-добре беше, излизала е, зачервила е малко муските, почвала да яде. Обаче ни казва на нас, на другия ден Димчо и Евгений отново са отишли, защо не ми носите цигари? Не искам да ми носите яден, искам цигари. Ако ядеш, ще оздравееш, ако пуш цигари, ще обреш. Разбирате ли ми кой? Първи брат учете. И той ми казва. И му казвам, бате, по-голямо, остави този алкохол, бе, ще си съсипе живота. След работа взимат, пращат ни чирак на 1 литър ликия, докато не го изпият, не си тръгват от работа. Ще съсипеш сърцето си. И до умра ще пия, и до умра ще пуша. Получа един пак. Спре цигарите, спре и алкохол. Не мога ви. А сега как можеш? А сега как можеш? Значи може. Значи може. И сега какво да правим? Човека си пие, напива се, пуши. Ние постиме, викаме за ицерение. Той трябва да направи малко усилие. От него остава. Да хвърли цигари. Да хвърли алкохол. Най-страшното, че има страшно много грехове, нехай, ето пред смъртно. Това е най-страшното, че греховете... Значи да си иде, ама да се покая, къде отива. Това ни е болното. И тази Анна, адвоката, болна и тя е болна от рак. И едва върви, тя ли ми носи... И ходи всека седмица да й носи храна. Не, през ден, през два. През ден, през два. Отива по едната на 5 км, пеша да и носи. Носи непрекъснато. И викам, той е
нещастници. Просто трябва да разберете по някакъв начин, че най-важното е да... Ще се молим за Красимира, ще се молим и за жени, ще се молим за тия хора, ще се молим за Павел. Майка му плачеше сутринта, той каза, че дойде Павел. Ще се молим. Но ние си се молиме, те си живеят в света, те си вършат какво си искат. Ние се молиме, те не правят усилия. Какво трябва да правят? Какво казва писанието? От Йоанна Кръстител и насетне, насилници грабят небесното царство. Които се насилят, не които се молят за те, а които се насилят. Ще се насилите и на църква, ще се насили да направи това и това, ще се насили да изпада греха си, за да може да бъде да влезе в небесно царство. А вечността е много дълга. Вечността е много дълга. Ние ще продължим да се молим за тия хора, за Димитър, той влезе сигурно му звъни телефона, за пълно освобождаване на Норчето, за кой бях още други, Николай. За Николай. Баща и за Христина, за Неджибе, за мините две дъщери и за мъжа и за нейния дом, за твоя Тошко, за Станиела. И за Ивона, но аз предлагам едно момиче, 22-3 годишно е Пламена, която е отрасла в дом за сираци, родителите са също в домове, има родители, но не са добре и са в домове и от малко детенце. Заедно с сестричката си. Сега са вече на по 20 и няколко години момичета. Студентки са, обаче това дете Пламене е болно от болест на Ходжкин, рак на лимфните възли. И то нищо не разбира, на химиотерапия е там в Бургас. Сега ще го превежда тук в Софийската ракова болница. Тя самата не си знае състоянието какво е точно, но резултатите са лоши, тумърните маркери показват лоши резултати, да се молим за нея. Няма си никой, освен сестричка. Добре, Господ, чува, ще се молим, обаче това дете, което е израствало такъв дом, трябва да бъде кръстен. Тя е кръстена. Добре, що ме кръстена е добре. От тия работи не ги подценявай. Не ги подценявайте. Сега, понеже стана дума за... Има хора, които са кръстени и може да не влезат в небесното царство. Кои са тия хора? Преди 9 септември всички богохулници са били кръстени. Защото масово хората се кръщават. И те, ако са си умрели като богохулници, ще влезат ли? Няма да стане. А други са вярващи, повярвали, ходят на църква, четат Библията, и ми се обаждат по телефона и се срами ли беше, 30 лева. Нема ли пари да се кръстат? Не, некоя друга си. Аз го казвам. Едно кръщене, брат Димитър ще ги кръсти без пари. Или ще намериме... Ама не може, не може, не искат. Това е лъжа, че нямат пари да се кръстат. Всичко имат пари за... Нема ли пари да се кръстат? Лъжат и то пред Бога. Истина няма. Сега представете. Моля? Наистина няма. Зъба ми е с една пенсия, вдовица е, на село. Ведат някакви жилтинки, едвам за прехраната си казват. Наистина нямат пари. Аз ще трябва да отида и да не... Наистина нямат пари. Наистина. Ми ще и събере пари, ще и дадем 20-30 лева да си тук. Наистина, че имат пари за ябър. Нема да яде една седмица, ще яде хлеб и сол и пак ще събере да си тук. Сега, тишина, отговарям на този въпрос. Има хора, които не искат да се кръстат. Няма да влезат в небе. Те казват, че вярват и ходят на църква, но не искат да се кръстат. Представете си един младеж и една девойка. И девойката казва, много те обичам, много ти вярвам, напълно ти се доверявам. И той е младеж и казва, добре, щом напълно ми се доверяваш и много се ме обичаш, дай да се ожени. Ожени си за мен. А, не, не, аз нямам пари за сватба. Аз нямам пари на сватба, ако искаш сега да живее. Тя обича ли? Не. Ми не го обича. Ще се ожени за гърби. Нема да се ожени. Това е същото.
Аз вярвам на Исус. Вярва съм, а не иска да се ожениш за него. Не иска да сключиш завет с него. Това е завет с Бога. Ти влизаш в завет. Ти се жениш за Бога, когато се кръстиш. Нема, може и без кръщане. Разбойника на кръста не се е кръстил. Откъде знае, че не се? Ами ако се е кръстил, пише ли, че не е кръстен? Не пише, че е кръстен, но може и да е бил кръстен. Ама той му беха вързани ръцете и краката и нямаше как. А Исус му каза, сега ще гледа. Не ги подценявайте тия неща, моля ви се. Питайте хората. Карайте ги, съветвайте ги да се кръщават, които не са кръстени. И не ги лъжете, както брат Димитър каза. Ще дойде там някакъв учител и всичко ще очисти, всички. Аз четех такава едно списание, Адвентната църква го издава. Абсолютно всички души ще бъдат спасени, включително и Юда Симонов Искариотски. Ето там, като стигнах и викам до тук, айде там, вече. Включително и Юда Симонов Искариотски. Ще бъде спасен. Какво е това? Лъжа. Исус казва, по-добре такъв човек да не се е радва. По-добре, толкова ще бъде жестоко наказание. Добре, сега ще се молим, Господ ги знае да се изправи. Кажи се. Да? Кои дрехи? Дрехите са водиш. Ама не сме се молили още. Не пъснете. Ръцеска. Добре. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, че си между нас. Ние усещаме Твоето присъствие и затова сега Те молим, Исусе, да видиш от глава на глава и от сърце на сърце и каквото намериш нечисто, недобро, неугодно пред Твоето лице, махни го от нас. Махни го от църквите ни. Махни го от народа ни. Махни го от домовете ни, Господи. Сили дай на всеки един от нас да направи едно пролетно очистване и да изпърне от дома си всичко, което не ти е угодно и което те оскърбява. Господи, помилуй ни да се изправим в живота и когато наближи Твоя ден, да си спомним за Твоята смърт на Голгота на кръста, за Твоето възкресение. Господи, помогни ни да се доближим през тези дни по-близко и по-близко до Тебе. Помогни ни да разсъждаваме, да говориме, да четеме Твоето Слово, да слушаме Твоето Слово, но също така помогни ни да поканим нашите роднини, нашите приятели, нашите съседи да дойдат на църква, да дойдат при Тебе. Господи, ние скърбим за нашите съседи и Те моля и за моите роднини и вярвам, че този съд е от Тебе. И ми показа един човек в бели дрехи, който работи там, в техната градина. Какво правят моите родини? Спят! Спят! И колко наши родини спят! Но за съжаление целият ни народ спи опасен, опасен сън. А ти ще дойдеш и ще дойдат изпитания върху цялата вселена и който не е буден, ще се подплъзне, ще падне, ще погине. Затова Те молиме сега, укрепи. Молиме Те ръцете и отслабналите нозе да ходиме точно по Твоите стъпки и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Постоянно има човеци, които искат да ни отклонят ту наляво, ту надясно от Теб. Господи, помогни ни, защото и наляво и надясно е блато. И много хора са потънали в блатото и оттам трудно са се измъкнали. Ние Те молиме за тези, които са се отклонили. Молиме Те за плавен. Господи, освободи го от цигарите и алкохола. Развържи го. И ако майка му нещо се отклонява и не я развържи, освободи. Молиме Ти за малката бойка. Господи, укрепи здравето и силите й.
Господи, молим се за Димитър, утвърди го във вярата и помогни му да се откъсне от всичко това, което го дърпа назад. Молим се, Господи, за Николай на Старценка. Отклонил се е там в блатото. Извади го там, Господи. Мощен и силен си да го хвалиш за врата и да го измъкнеш от там. Да го търсиш от тинята, да го измиеш в реката и да го поставиш в храма. Господи, молим те за Николай Лиляна. Молим те, Господи, за Кристина. Молим те, Господи, сестра жени и децата и синовете и дома. Ето тя влиза в болница. Защити и опази и целия. И си мощен, Господи, дай да те познае като универсален лекар, който лекува всички болести и страдания. Молим те за сестра Бойка, изцели колената й. Молим те за Станила и нейния дом. Спаси този дом и цели ги, опази ги, Господи. Сине Давидо, смили се за Яна и нейния дом, опази и този дом. Молим те за всички домове на християни. Лукавия се старае да се промъкне и да разбива домовете на християните. Запрети му, Господи! Молим те да благословиш домовете ни, да благословиш родовете ни и да прибавиш роднините ни към спасяващите се. Слава да бъде името ти! Господи, вярваме, че там работиш с голяма сила. И си ни обещал, повярваш, ще спасиш ни и дома ти. Домовете на християните да бъдат спасени. Господи, молим те, слава да бъде името ти. Милост на тези люди, които са написали тия бележки. Господи, моля те всичките тия, които ние ги споменахме и които не са споменати. Ти ги знаеш предварително, преди да напишат бележките. Ти ги познаваш и знаеш ставането им и лягането им. И затова предлагаме тези люди, описани в тия бележки пред Твоя небесен престол. Молим те, Исусе, разгледай ги по-отделно и молим те, ти стоиш там пред Божия престол. Молим те да ходатайства за тях. Исусе, Сине Давидо, защото лукавия се старай да ги клевети, но ти се застъпи за тях, Исусе, и нека дойде заповед от небето за тяхното спасение, а после и церение. Молим те, Господи, за тази жена в Огореница, ти знаеш всичко, ти знаеш живота и греховете, Господи, тя е изоставена там, в планината на доизживяване, да освободи я от гордостта и подари дух на покаяние. Да изповяда греховете си пред сестра Ана, да бъде разбързана и черена. Сила и тайна да хвърли цигарите. Освободи от цигарите, Господи. Направи да се погнуши от цигарите. Ти си мощен и силен да направиш тя да се погнуши от цигарите, защото с никотина трови кръвта си. Господи, смили се за нея. Помилвай нея и дъщеря и внучката й. Помилвай ти, Господи, цели дом. Слава да бъде името ти. Милост за твоя народ. Милост за България. Милост за Украина. Не допускай кръвопролитие. Управителите на народите и царете замислят светли неща. От гордост. Но ти си казал, че в последно време ще чуеме за войни. Народ върху народ. Царство върху царство. Тези думи означават, че в самия народ, в самото царство, едни на други ще се разделят и ще се избиват едни и други. Ние виждаме, че точно това време е дошло. И ние знаеме какви са тия белези за твоето скорошно идване. И затова те молим и бъди милостив към нашите сънародници в Украина. Говорят, че има повече от 200 000 българи. Не знаеме колко са, може и милион да са. Ние те молим, Господи, не само за българите, но и за руснаците, но и за украинците.
Ти да промислиш да настане мир в Крим и мир в край. Понеже ти си княза на мира, оние войнолюбци, които дрънкат оръжие, Господи, постави ги на мястото им. Изобличи ги. Молиме те за мир в Украина, мир в България, мир в Израел, мир, Господи, в Европа, да не се повтори ужаса на Втората световна война, защото Третата ще бъде сигурно много по-ужасна, ако човеците допуснат това зло. Господи, смили се за нашите сънародници, сега те молим за брат Кръстев в Германия. Ето виждам, както ми се обади, че започнал да дава десятък, нещата почват да върват на зле и в бизнеса му, и в семейството му, и в картината, навсякъде върват на зле. И ние те молим, Господи, сега да го възстановиш, да помилваш него и баща му, и целия му дом и род. Господи, ако Кръстю се е отклонил наляво или надясно, върни го. Върни го, защото всяко отклонение си ни предупредил, че води към гибел. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Ако па се отклони душата ми, няма да благоволи към него. Това са твоите думи. А ние не се отклоняваме, но вярваме за спасение, а оние, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Това са думи на твоя апостол. Господи, молиме те, ако Кръстът се отклонил, върни го обратно в пътя, за да дойдат твоите благи милости върху него, върху баща му, върху семейството, върху жена му и върху децата му. Смили се за тях. Слава да бъде ни. Милост за тия наши сънародници, които се обаждат от чужбина и ни молят да се застъпваме за тях, които са в Кипър, които са в Канада, в Съединените щати, в Франция, в Чехия, в Сингапур, в ЮАР, където и да са. Господи, едно молиме за тях, нашите сънародници. Пази ги и помагай. Каквото да се случи около тях, молиме те да ги опазиш от препъвания, от падания, от катастрофи, от битови трудови злополуки, да ги пазиш от забоявания и да се върнат в България, ако са отлични атеисти, да се върнат християни. Слава на младенито! Официално се заявява, че 2 милиона и половина са напуснали България, това е елита младеща на България. Господи, там където са, пази ги и върни ги живи и здрави България. Слава да бъде името ти. Господи, бъди с тях. Господи, помагай където и да са. Слава тебе. Молиме те, Господи, за нашите управници, радост им дай. Защото е писано в Твоето Слово, че при мъдър цар, при мъдри управници народа благоденства, а при глупави управници целият народ страда. И затова ние те молиме, не ни наказвай с глупави управници. Благослови ни с мъдри управници, Господи. Алилуя! Слава да бъде името ти! Господи, помилвай ни! Слава да бъде името ти! Молиме те за Симеонка, молиме те за сестра Елия, молиме те и царишки победите, Везиевка ми и други сестри, болни и царишки победите. Молиме те за Георги, бащата на Елия. Смили се за него, възстанови кръвта му и цари го и помилвай го, спаси душата му и цари тялото. И сега те молиме, души святи, със силата на изцелението в Исусовото име, били от човек на човек. Изцелявай. Изцелявай и премахвай главоволия. Изцелявай пердета. Изцелявай очи. Изцели пердето на стара Йорданка. Изцелявай уши. Изцелявай гърла.
изцерява и трахеи, изцерява и бронхи, изцерява и бели дробове, изцерява и черни дробове, изцерява и панкреас, изцерява и жлъчки, изцерява и язви, изцерява и гастрити, колити, изцерява и бъбреци, изцерява и кости, изцерява и стави, изцерява и генитали, изцерява и кожни заболявания. Господи, изцерявай душевни заболявания. Развързвай, освобождавай насилваните от дявола. Развържи, освободи Димитър, и цери го, Господи. Развържи, освободи Бойка, и цери я, Господи. Молиме те за Станиела, и цери нея и нейния, за съвършено здраве, опази и детенцето им. Господи, помилвай брат Пламен във Франция, ако е там, ако е тук, Господи, където и да я благослови него и небо и цели им дом и род. Благослови сестра Красимира и дай съвършено здраве. Молиме те и за другата Красимира от квартал Лески. Възстанови белия дроб, да може да диша спокойно и цария, Господи. Слава да бъде ни. Господи, чуй всяка немощна наша молитва, всяка тайна молитва, която брата и сестри са предложени, са изговорени пред Теб. Въздай им наяве, Господи, за да бъде радостта и пълна. И сега накрая искаме да Ти се помолим, Отче святи и праведни, горече и Господарю на Вселената и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседъщител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина по светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, но който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата, и се въплатил Дух Свято, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас, и Понтия Пилата, и изправен, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Свято, Господа, живо горящия, който от Отца изхожда, когото се поклавиме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите
и живот в бъдещия век. Амин. Задръх. Със Святи Дух да действа в сърцата на тези хора и да възгориш вяра в сърцата, че те са изцелени от раните на Господ Исус Христос. Извади се, моим цял чебаки, да изпратиш Твоето стол върху тези хора и те да бъдат съвършено изцелени, защото Ти така казваш Словото чрез Псалмопевеца. Изпращаш Словото Си и то ви изцелява. Амин. Това слово, с което се създал един ваш човек, това слово, с което се създал целият свят, това е твоето мощно слово, което действа в този свят. Затова ние се молим да действаш с силата на Духа Ти и тези тела да бъдат съвършено среми. Духови локални болести, които причиняваме тези страдания, заповядваме ли в името на Господ Исус Христос. Напускате телата, напускате душите, напускате духовете, напускате техните домове. Амин. И ставаме под кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате дяло чества. Отивте там, където Бог е като място за вас. Не се връщате никога. Амин. Не бъдете никога да връщате. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено здраве за слава на Господ. Амин. Да се помолиме, тук се стане казва, ние се молихме първата. Господ да опази България да не бъде разпродавана. Нали, гласува се в народ събрание законопроект има, да могат чужденци, руснаци, украинци, японци, китайци да си купуват земя в България. И така България да се разпродава. И най-вече турци. Нали, нямаме нищо против всичките тия народи. Обаче Бог казва. Бог определи за селищата на народа. И всеки, който мърне да размества тия за селища, ще срещне Божия любов. Да размества града. И за 33-ма християни в Северна Корея, които са осъдени на смърт, защото някакъв бизнесмен от Южна Корея, пак християнин, им бил дал пари да строят храмове християнски. И те са осъдени на смърт и доколкото си спомням, днес е датата за изпълнение на присъдата. Също така, ви моля, молете се за нашите братя в Африка. Тук има африканци, нали аз ви казах. Благодарим на вие, брати и сестри, които дадоха средства, изпратихме известна сума за храна на тия деца в Африка, където ядат по един път на ден. И имаше един филм по телевизията «Пастир» или «Проповедник с картечница». И филма е по някои данни в точно Средна Африка, където в Судан и други републики се избиват едни други. И когато там гладуват децата, когато отидат камиони с хуманитарна помощ, разни банди убиват мисионерите, заграбват помощите и си ги продават на черна борса.
И така този пастир, който беше отишъл там, образува една група от войници, местни жители, които защищаваха тези хуманитарни помощи, за да стигнат до децата. Но един ден те караха един камион с деца и тия бандити те решиха, че това са провизии на хуманитарните помощи, взривиха. Обикновено напред върви една лека кола и след това идват камиони с помощ. Помощите не стигат до децата. Нали? Аз разговарях с един човек, който ходи там в Африка, с това се занимава мисионер Янаки, той е гръб по народност. И децата на Африка обират от глад. Да се молим за промяна в Африка. Освен това, сънувам, че се намирам пред престола на Бога и там един свещеник в златни одежди, но черен африканец стои пред престола на Бога. Стои се моли за тия дечица. Умират от глад. Нека да се молим за тях да се отвори врата, за да стигнат до там помощите, нали това, което ми каза този човек е, има някакво растение, като репе, а такова с големи листа, корените ги изсушават, стържат ги там, хванат някаква супичка и това е друг тия дитича. Нищо, че са черни, те са душички. А имате преди, че голема част от другото, което правят ислямисти от Ал-Кайда, преобличат се, правят се на християни, влизат в църквата, заставят средата на църквата, целите са отдолу, отгоре са с бели такива галабеи, викат, бели ризи, а отвътре са с тротили заредени, взривяват се и избиват християните в Нигерия. Да се молим за защита на тия наши братя в Северна Корея и в тия Еритрея, Того, Долен, Судан и някои други републики, където християнството църквата се преследва, християните ги избиват. Милост Бог. Мога ли да кажа? Кажи нещо. Ами целият народ в Северна Корея, всички християни, не само тези братя, всички християни са осъдени на каторжен труд. И когато се изтощат до състояние, в което не могат повече да работят, ги разстрелват пред другите. Това и са всички християни, не е само с тези. Аз това всеки ден се моля за целият народ на Северна Корея, за всички християни. Сега, да направим една допълнителна молитва за Северна Корея и за Средна Африка. Да се изправим за нашите братя, където загиват са. Господи, всемогъщи Боже, Ти знаеш и виждаш какво е в Северна Корея. Но ние знаеме от Божието Слово, че Ти даде на пророк Даниил да изговори тези думи, че Ти поставяш царе и Ти сваляш царе. Ти поставяш управници и Ти сваляш управници. Кой от нас е вярвал, че Варшавския договор ще изчезне и Съветския съюз ще се разпадне? Кой от нас е вярвал, че в България ще станат промени? Но за тия промени се молиха християните в България и по целия свят. И ние благодарим на нашите братя от чужбина, които се молиха за промяна в България, защото мнозина християни беха по концлагери. Ние те молим сега за нашите братя в Северна Корея. Промяна! Молиме те това правителство да се срине. Изпрати Господи правителство, което да даде свобода на християните, да изповядат вярата си, направи промяна в Северна Корея. Виж кръвта на нашите братя християни. Погледни от небето и слез в Северна Корея и избави твоя народ от многото му страдание. Ето ти каза за Израел. Видях от небето, видях твоето злострадание и слизам, за да ти избавя от фараона. 88-ма година ти доведе тук един датчанин, за да каже,
Видях злостраданието на българския народ и слизам, за да го избавя. Господи, виж злостраданието на корейския народ и слезни и го избави, Господи. Молимите и за нашите братя в Средна Африка, които умират от глад. Тия банди, които унищожават мисионерите, които разграбват помощите, изпратени за гладуващите. Разкри ги, разпрасни ги, отклони ги, Господи, и освободи нашите братя в Нигерия. Господи, аз си спомням по това време на тоталитарния режим. Двама наши братя от Нигерия обикаляха църквите в България и разнасяха благовестието между студентите по домовете Кришчан и Молиса. Не знам, жив ли са, здрави ли са, но те дойдоха в България да донесат на българите благовестие. Сега те пък имат тяхната родина нужда от помощ. Ние не можем с нищо да им помогнем, освен да викаме към Тебе. Смили се за Нигерия, Господи! Смили се за децата на Нигерия! Смили се за децата на Еритрея! Смили се за децата на брегът на Слоновата кост! Смили се за децата на Того! Смили се за тия дечица! Господи, помилвай ги, молиме Те! Виж зло страданието на африканците и слез от Небето и избави ги, Господи! Милост за тия деца, милост за черния континент, милост за африканците! Боже, помилвай ги, слава да бъде името Ти! Те са били презирани, Господи, гонени, избивани, роби са били, наистина са служили на езически богове, но сега там има християни, които ги преследват и ги гонат. Ние Те молим, защити ги, Господи! Защити ги, Исусе! Защити ги, Господи, и помисли и за храната им! Слава да бъде името Ти! В Твоите ръце оставаме себе си и нашите братя в Северна Корея и в Африка. Господи, помилвай ги! Поклон на името Ти! Амин! Ако има някакво видение, откровение, може да седнете казва. Това, което не е тук като откровение, но ставаше въпрос за разпродаването на България. Да. Един брат казва, че 500 000 руснаци са купили България на такова нещо. Имоти са купили 500 000. И аз чета в руския интернет, давайте на България, има ефтина недвижимост. Понеже България е криза, давайте, покупайте в България ефтина недвижимост. Бог да ги благослови, те са ни освободили. Смисъл, тихо, 200 000 души си дали кръвта, те са ни освободители, а императорът е заглавен. Трябва да правим разлика. Така че да се молим Господ да ги благослови, руснаците да не вкарват войски заради тия имоти. Така. Семейство. Голове. Абе. На баскетболната игрища има кош. Коша, ама коша се държи и държи една дъска. Да. Е точно тази конструкция, дето държи, беше така счупена и беше кривнала дъската, това щит. И като се молеше, това щита с коша се изправи, като че ли се завари мокота. А кога? Коя молитва? Когато се може за семейство на вярващите. А, семейството на вярващите. Ами, надяваме се, че Господ ще помогне да се изправят отношенията. Какво трябва да се прави? Отстъпки. Отстъпки. И мъжа, и жената да отстъпват. И е писано какво да се прави. Децата се покоряват на родители, жените да се покоряват на мъжете, мъжете да се покоряват на Бога и тия семейства ще пеят и ще живеят в благодетели. Обратното не е българство. Обратното не е българство. Разберете. Добре, помни. За мъдри управници, мъдри управници. Припомни ми се, той е известният. Второто писе 7.14. Ето казва. Да, ако любите.
смирят, помолят, потъртат лицето ми, отвърнат се от очите си. От четири неща трябва да направим ние като народ. Тогава Бог ще погледне това място, ще прости греха и ще изцели земята. Три неща това ще направим. За брат Кръстил с там семейството. Припомня ми се, че скоро той брат Лазар е качил вече, има една статия, не казвам проповед, за десятък от един брат Джак от Америка, който е страдал много от този десятък и е съмнал на накрая го написал, това е около 16 страници. Ако има интернет адрес, нещо да му изпратам тази статия, за да чете и да види къде се заблуждава. Аз само на кратко ще кажа, че понеже десятъка се оправдава с Малахия, оправдава се си с Авраам, че е дал десятък на Мелахиседек. Ама Авраам е дал доброволно, еднократно и с благодарност. Докато той каза така, че десятъка в християнските църкви е повина и срам и грях. Повина за грях. Десятък иска за десятък, си изкупил греха, а не може така. И Господ му говори, аз платих десятък. Това му говори Господ. От Бога не е Бога, да разсъждаваме. Друго за сега. Не успял е там германския пастир да го убеди. Той ми се обади, аз съм убеден, че ще дам десятък. И това беше преди няколко вече. И като почна да дава десятък, всичко наопаки, дори колата на баща му, която оставила някъде, без да дръпне ръчната спирачка, и тя тръгнала сама и се треснала някъде и се ударила. И биха едно след друго идват, вместо да дойдат благословение, точно обратно. Точно обратно. Нали, аз не го казах за сега така, но преди това вика, какво си убеден, аз няма да спора. Аз ти казвам, че има две места, където се говори за десятък Новия Завет. Единият е фарисейна, който дава десятък от все, що придобие, той трябва да дава, нали? И другият Авраам даде десятък на Мелхиседек. Обаче фарисейна още трябваше да дава десятък, защото не беше прекратена жертва и принос. След разпъването ни за Исус на Голгота, смъртта му на Голгота, той се принесе Божият агнец в жертва за греховете на целия свят. Край с жертвите и десятък. До там, след това, край. Няма. Има дарение. Ама пък дали имат нужда? Ами имат нужда. Ето ние имаме нужда. И аз ви казвам. Имаме нужда, имахме предавания в Центро Груп. Брат Лазар е свидетел. Колко пъти всеки месец се разправяме с него. Абе давайте, събери пари, бе, пошли да съберат пари, трябва да прати на Центрилци. Нема бе Лазаре, нема Исус, казва, Господ казва, нема да събира. Ама ще престане това предаване, да престане, като е казал, нема, нема. 2-3 дни преди да дойде срока, от Испания се обаща, пратих ти 200 долара или евро да си платите за Центрилци. И това беше един след друг маса случай. И ние виждам, че Господ се грижи. Той се грижи. Кво да събираме? Като той казал, няма да събираме. И затова сега ви казал, няма да събираме. Съжалявам, нали, и за тая сестра искат да и събереме 900 лева. Няма да и събереме. Няма Господ. Ако трябва да си направи другото копернето, да се моли Бог мое да го махне. Ние 3-4 души има, които Господ ги цели от пърдете. Но толкова Господ даде за тия, колко не знам. Той колко? Колко са разни? 169. Добре, 169. Толкова Господ вложи на народа тук да даде, толкова даде. Значи толкова трябва. Казвай се. Като събрахме 2000 лева до този човек... И какво стана? Дадохме му и там той ще отвори пътя да продава цигари от купон. Тя ни предупреди сестра Ваня, обаче един я не послушахме. Нали? Викаме, давайте сега, нали, ето, идва тук с патериците. Там. Помогни ни да четем Божието Слово. Тогава, когато се молихме, виждаме една класна стая с малки деца ученици. Ако не четеме Божието Слово, ума ни се занимава с други работи, с лъжите, които ни се потвърдят от телевизионния екран.
Едни се стоја, каза оне, каза оне, а рече тоја, а еди кој се или коментира, бе този, оне, или таја црква, или онаја црква. Четеме словото, толку многу хубави нешта има и тие които имат интернет, отворете, търсете, ще намерите чудесни работи. Там иде. За хората, които спират, имаше едно слово, което казва, Исус попита апостолите, не можахте ли да... да поседите един час, за да се молите. За Николай, виждам го, че скочи в мътна вода. Надява се, че там, където скача, ще му бъде добре, до него да му бъде. Така, за мир в различните държави. Видях един лъв, който се намираше на дъното на един аквариум, но все още беше жив. Миналия път, не знам, къде ми казах, през седмицата, но това беше в петък, чух глас, който казва сутринта, Сатана се разяри и приюти някои хора при себе си. Сатана се разяри и приюти някои хора при себе си. Като се разяри и човеци се разяряват срещу църквата, срещу братята, срещу народа и без да си даваме сметка, че той такива хора ги приютява при себе си. И ги пълни с омраза към Той, към молен, напълни ги с омраза и те практически служат на Сатана, не служат на. Ако мразиме братята, какво правим? Ние сме човекоубийци, които ще да са, които ще. Тия, ония, православни, евангелисти, сектанти, мразиме ли ги, ние вече сме служили на него. Много е важно, много е важно да вярваме в Бог. Обаче, казва и бесовете вярват в търпение. И спомняте ли си какво отговори Исус на Сатана? Писано, в Господа Твоя Бог да вярваш и само Него да служиш. Важно е кому вярваш, но още по-важно е кому служиш. Кому служим е когато мразим ли Той е Он. Добре? Така да са народниците ни в чужбина, да бъдат благословени, ако са антихристи, да станат християни, ми дойде тази мисъл. Правете български църкви. Правете български църкви в чужбина. Правят. От Кипър ми се обадиха, сега че в Хемасол и там има един град, са вземали една огромна зала и тази зала се пълни с българи. Граждани на България, турци, роми и българи и се събират заедно и се молят и пеят и славят Бога. Дай Боже да се правят по чужбина и български църкви и там като отидат и като работят да могат да си отидат в българска църква. Не може да си представите, аз бех в Москва и един младеж бех в Одеса. И на връщане, аз се връщам сам. Но трябва да отида в Москва и в Москва да взема самолета за България, за София. И един младеж дойде при мен и казва, аз съм твоята сянка. Посрещнах те от Унгени, където и да ходиш, аз съм след теб. Сега ще те предам на друга сянка, която ще ходи по тебе в Москва. И аз тръгвам из Москва пеша. Цял ден! Ленински гори, надолу, нагоре, викам, то където ми е сянка, ще го изпотя сега. Ходих, гледам една църквичка, викам, я да влезна в тая църква. Влизам в църквата и казвам, извинайте, нали, на руски, каква е тая църква, те, българска. Викам, какво? Българска. И тя се ядоса с жената. Еми така, българска, българска. Чакай ме, жено, не се карах. Аз съм българин и обиколи цяла Москва и реших да влезе в една църква и да влезе точно в българската църква. Така ли, българини си? Е,
Добре дошъл, ама свещениците ги нема сега. Ми нищо, че ги нема. Поговорихме си, да, българска църква. Кой ме заведе обиколих цял ден да ходи в Москва и да влезе в българска църква? Кой ме заведе? Бог ме заведе. Нали е хубаво да има такава църква и в Чехия, и в Сърбия, и в нали, Германия, където дойдат да има и българска църква. Тук има ли румънска? Има. Гръцка има? Има. Нека да има и в Гърция, и в Румъния, и български църкви. Добре. Вярваме, че това е Божията воля. Не ни наградвай с глупави управници. И пак ми мина мисъл. Вземайте мъдри решения. Мъдро гласувайте. Мъдро гласувайте. Сега с една тетрадка, вчера я отворих и съм си записвал лъжите, лъжите в тая тетрадка на Станишев. Лъжи, които е лъгал. И съм записвал, това излъгал, това излъгал, това излъгал. И утре ще иска аз да гласувам за него. Еми, вие като гласувате за него, какво искате? Какво искате, като гласувате за такъв човек, който застава там от народ, събрали лъжи? И спомням си сега една лъжа. На демонстрациите не полицаите биха хората, а демонстрантите биха полицаите. Това верно ли? Ми не е верно. Показах ли как ги влачат по земята хората и ги бият полицаите. Некъв човек е... Видяхте ли тая една полицайка, една кърцавица изкараха, винтовала се така ръката и ето, народът и полицията. И други такива една след друга. Един куп лъжи. И утре отивате и гласувате за мен. И кой искате? И кой искате? Добре. Когато се моли за различни болести, една сирена звучи. Еми бърза помощ. Господ праща бърза помощ за тия, които са болни. Но е много важно, повтарям ви, в момента казвам това, което бехме в Никозия. Имаше евангелизация, около 300 души присъства. Много малко стараха да свидетелства, че са получили царе. Но един човек стана, кокса троза, кръка ме боли, кръста ме боли и когато брата се молеше и каза, косни стави, и аз казах, моите косни, Господи. И изведнъж вика, кръка ми се завърте, изпука и край Бог. И се изправи. Какво значи това? Моето гърло, Господ, моята глава, моето високо гърло, моето сърце, Господ, включвайте се в тия дума. Или само кога, да, Господи, аз мин Господ. И нещата се, обаче, ако не мога да помисля, то въобще е така е молитва, нали, формална, няма да става. Трябва да го повярва. И Бог действа, отваря се сърцето и Бог действа. По-натам. И последно за дрехите, се вижда един свещено служител с тържествени одежди. Това е постоянно се дава, че има служител, който се моли за дрехи. Исках да ви кажа, че аз гледах един филм за Северна Корея, независимо от репресивния и тежкия режим, и там има християни. Има християнски църкви, макар и такива тайни, но се събират и има. И трябва да се молим за такива, наистина да продължат да съществуват и да се разрастват. В Афганистан бяха заловили едни мисионери и дойдоха, паднаха талибаните и ги освободиха. Да се молим и сега да се случи така, да може да бъдат свободни. Да се смили Господ и да отмили присъдите. Благодаря на Бога, че ме крепи и ме пази, че пази семейството ми, близките ми, родините ми и прави чудеса и ме учи на много неща. Благодаря му от сърце. Аз си спомням за една конференция, която пастир Чов каза, че не си спомням цифрата, ако нека си спомня, че правителството на Китай е поискало, ако не се лъжа,
10 000 мисионери, които да отидат в Китай и да занесат Евангелието. От Южна Корея. От Южна Корея да занесат Евангелието. Правителството на Китай, което по същия начин като Северна Корея преследваше християните. И можеше да се внесе Библия в Китай. И американците направиха една енциклопедия на велики мъже. И между великите мъже там е Ленин, Маркс, Енгелс, нали? И Исус Христос. И в главата за Исус Христос на китайски са записани четирите евангелия. Това е учението на и така, по този начин евангелието става енциклопедия, китайците са научили и грабят енциклопедии за великите мъже и четат за Исус. Ето виждате, че Бог променя нещата. Нещата се променят. Така може да промени и в Северна Корея. Ако ние искрено се молим за тия наши брати и сестри, да се изправим и да завършим. Може някой друг, ако има някой човек. Да, има, има. Седнете, извинявай. Брат Петре, за Пламен, да се молихме. Пламен, нали същаш? Който? Който пие? Пие. Така една картечница, един стреля, па друг му подава патроните. Нали знаеш едно време тия картечници? Да, да, картечар. Един му подава патроните така, а другия стреля. Това беше за Пламен. Ами, тия стрелби може да има срещу него и клетки. Малко ще ми каза за Пламен. Той е бил добър християнин, но е решил да се отклони малко в света, да си пине, да си капне и се напива и се скарва там някакви, идва полиция, той удари един полицай и това става причина да го кара в затвора. Затвора още повече се отклонява и виждате ли едно отклонение къде може да доведе? А може да доведе и още по-далеч. И сега тия картечници, тия картечни откоси може и самия той да кълне, защото нали, той си мисли, че това са несправедливи деяния към него. Не е редно да отиде в затвора. Не е редно, обаче не е редно да посегаш и на властите и на полицаите. Какво казва апостол? Не случайно полицая носи меч. Сега не носи меч, ама пистолет. Не може да се посега на полицията. Не може. Това е. И Бог допуска тия наказания, за да го върне. Да мине през тези изпитания. И ако той кълне, защото стрелбата е клетка. Ако той сега кълне и идва на църква и се молиме и участва нали, в Господната трапеза и участва в молитвите, а в същото време не е простил, не е простил, какво казва писателят? Ако не простите от сърце прегрешенията на човека, нито вашия небесен Отец ще прости вашите прегрешения. А трябва от сърце да прощава. И трудно е, нали, за тия, които са клеветили, осъждали, предавали, трогали, опитвали се да ви убият. Но в крайна сметката, ето ви, казвам, Господи, на всички прощава. Сутринта бях се сетил за тук в биологическия факултет и закарах един ден там, а всичко е било скалъпено, аз бях предупреден. Внимавай, там работа с изотопи. На сън. И дойде една лаборантка и каза, тук ние работим с изотопи, това е наяве вече. Я трябваше да загрея, какво става. И след малко ни носят такива сандвичи. Сандвичи, маргарин, отгоре с луканка и нещо друго беше, и по един чай, и по едно кафе. И на другия ден се подухме, двамата, които ни нахраниха, и единия, който си замина. Отиде до Бургас, се върна, докараха го мъртва. Аз оцелех, но минах през много страдания.
И си спомням, че той професор, който работеше там, много хранича на Лео Компорти, ако си спомнят, имаше един артист. Може би моя роднина или брат или нещо друго. И един ден пътувах с тройката и той се качи при обърта. И аз беше на средата там, сред на колелото, и той се качва и като ме виде и се стресна. Така се стъписа се, скочи от трамвая и повегна там в улица. Той се оплашал, мисли, че съм умрел, ама аз моя да си го уча. А това Лео Компорти явно е време. И съм се сетил сутринта и Господи, от сърце и прощавам. От сърце му прощавам, ако е жив, ако се е преминал, не мога зачита и за грех. Не мога зачита и за грех, ама ако се е умря. И сега? Кой ще отговаря? Също си мислих сутринта за тия. Показаха по телевизията с какъв пистолет е бил убит Георги Марков. Там един от държавна сигурност, генерал от държавна сигурност, не е чадър. Той е нещо като пистолетче, малко като спринцовка на, може би, такъв пневматичен начин. Съчмата се забива, значи он да и си изпуснал в чадъра, да вземе чадъра и го е забил съчмата в кръка. Или на друго место. Е, вие мислите ли, че този пистолет, да го наречем, или тази принцовка е била изработена и тази отрова е била изработена специално в Чехия, за да бъде убит само един Георги Марков. Аз мисля, че с нея са избити много българи. Не само българи, и чехи, и унгарци, и руснаци. И кръвта на тия хора вика за отмъщение. Или ми налагало се държавна сигурност. Еми държавна сигурност, това ли е държавната сигурност да избивате българи? Каква е тази сигурност на България, дето убива българи? Каква е тази сигурност? И сега тия, които са избивали такива като Георги Марков, нали? Казва, ами какво става с децата ми? Еми какво става с луците ми? Еми ще става, има последствия. Има последствия. Кво трябва да направя? Покайвам. Съжаляваме. Съжаляваме, че сме го правили. Съжаляваме. Тогава ще дойде благословение на Бога. Когато народа се покая, когато тия, които са убивали, се покаят. Нали, казах ми миналия път. Виждам обидение Васил Левски. Грамаден, казвам планина. И до него един малки човечета му носа с бенци. Кои са тия човечета? Вноците на тия, които избиха братята и сестрите на Лесия. 138 хиляди официално се води, че българите са избити около 9 септември. И това са братята и сестрите на Васил Левски. И сега не е техните внуци, но носят венци. И казвам, ние и са се изложили Левски там на стената на главите. Покаяние. Покаяние. Почитаме, обичаме дедите ни, бащите ни, които избиха българите, но се отричаме от сърце. Отричаме се. Отричаме се. Както това момиче каза, дядо ми бил чистач на партията и то направи отричане и каза, обичам дядо ми, дедко ми каза, но се отричам от делата. И в този момент папа каза, отричам се от делата, подскочи във въздух. И вика, освободена съм. Другата сестра се разсърди. Не го прие, изговори го, отричам се, мъжът й умре, тя е болна, децата й са болни, всичко е толкова. Когато го направи формално. Когато го направи формално. Добре, да завърши. Има ли друга? Има. Има. Добре, че има, слава на Бог. За Николай на Цетка, брат Петре, един крокодил, виждам гърба и опашката в една тиня, така. За кое това? За Николай Мацецка, крокодил. Има една пословица, който се къпе в блатото, ще се изцапа. Блатото не е място за къпане. Освен това, блатото е пробъдъци и крокодили.
Моли се, сестро, пости, викай към Бога от сърце, моля ти се, Николай, Господи, моля ми се, молете се за това, момче. Да. Вървеше добре, за 7-8 години цитираше цитати от Библията. И вижте докъде дойде сега отклонението. Какво е това? Отклонение. Цигарите, наркотиците, алкохола, тампон, блата. И крокодила може да го разкъсат. И е страшно, защото не е въпроса само за тук, на тая земя. Нали? Утре може със свърхдоза да си замине. А къде отива Бог? Къде отива цяла вечност? Цяла вечност? Олата. Моли се, брат Петре, за домовете ни, там за родини да повярват. Виждам отворена врата. Вратата е отворена. Да. Всеки наш роднина сега може да влезне, но ще се затвори. Ще дойде време, когато младоженица ще дойде, ще затвори вратата и ще хлопат нашите роднини и ще викат: отвори ни! Отвори ни! Защото те сега ходят, нашите роднини, да си купят масло. Да си купят масло от йони, от рейки, от не знам какви си, да си купат от там масло. И като дойде младоженица, ще тропат на вратата и той ще каже: не ви познам. Светилниците на такива хора ще почнат да гасат. Ето виждам сега отклонението на брат Павел и Теодор. Некакви камичета там, някакъв от Южна Корея, християни, ги лекува, лежат върху камъчета, някакви нагреват тия камъчета и ги лекува от всички болести. И, абе, Павле, нямаш работа там. По един лекник само се плаща. Ама нямаш работа в тези източни религии. Какво правиш там? Сега и той е болен, и Теодора е болна, и децата му са болни, и жена му е болна. И се обажда по телефона, и не само това, но пропада и икономически, защото е дал 4000 лева на заем на някакъв генерал, който бил от съветското руското разузнаване и сега бил закъсал, той е вадил банката пари, дава му 4000 и сега гладуват. И какво да правим? Но не се отклонявайте. Изпитвайте нещата. Изпитвайте и при мен идват. Хора, сега дай ми 5000 лева на заем, дай ми 10000 на заем. И как ще им дам 5-10 кг? Закръстил. Да? Закръстил една чешма, брат Петър, течеше вода. И в един момент кранчето отгоре се развъртя и вода шурна от всякъде. Просто от кранче, от чешма потече много вода. А беше спрял? Ми не, течеше нормално. И в един момент кранчето с гледам се развива само. Само се разви. Нека го развивам, аз не го виждам. И потече вода от всекъде, просто... И не мога да се спре. Какво е тая вода? Това е словото на живота. Дай Боже, живата вода да дойде, ако баща му, майка му беше болна от рак, Бог е изцели. Това е голямо нещо в живота му, знае и баща му, знаят всички. Но сега нещо върви всичко назад. Нещо става. Има отклонение за това, Господ да го докосне и да се върне откъдето писано е там. Виж, откъде си изпадна. Виж, за всеко народа казва, да, без причина няма. Виж, откъде си паднал. Виж, набърни се назад, погледи назад. Къде си изпаднал, къде си се ударил. Къде си отклонил наляво или надясно. И като си се отклонил, Господи, тук се отклони. Съжалявам. Върни ме обратно. Явно има отклонение и затова натам върват нещата, но аз вярвам, че ще потече вода и благословение там, до дома на къща. А там. За, моли се за щитовидните жлези. Да. За щитовидните жлези на това. Симеонка и Елия. Да, виждам един морж. С такива двата зъба, нали, те са моржове, не са тюлени, лед, и той във водата и опи се потопи, нали, да. Горда се надолу. Това беше видението за това.
Ами не знам, нещо, някакви бани, морски, нещо. А? Не, не сте по бани. А нещо да не ви може... Може се... Викам се. Да, може... Не бани нещо. Не знам, брат. Не, много, това виждам, това казвам. Гледам, че се мушна под водата. А, да не е това дявол някакъв демон, който да е избягал от тия щитовидите жлези и да си отишъл там в морето. Може да е така. Брат Петре, а най-интересното е смисъл, че молиме се след това за Георги. А да. И то морж излезна и плува. Гледа му главата, нали така, и плува. Плува отгоре. А, значи какво може да означава? Наследствена обръвеност. Наследствена обръвеност. Отрича се. От греховете на баща ти, на майка ти, на деди, на баба. Ти също. Отричате се от наследствена обръвеност. Защото той е имал морето от света. Вашите родини вярващи ли са ли? Тя, а баща ти? Не знаеш дали е вярващ. А дедите ти, баба ти, вярващи ли? Как може да не знаеш баща ти и майка ти да не са вярвали Бог? Ти? Айде, майка. Айде, бабите, дете, да, бащите и майка ти си. Има наследствено обръвено. Отричайте се и двете. Отричаме се от наследствено обръвено. И да, Петре, за Африка, като се моли... Все едно аз съм с някаква камера и снимам. Нали, просто така го виждам. И срещу мен един слон идва. Срещу мене. И с крака така, дигна си крака, да ми бутне камерата, да ви вижда го срещу мене. И дигна крака и това беше. Не може да бъде. Еми нещата там ще бъдат... Се виждат, така да си кажа. Се вижда какво става в Африка. Може би ще отидат и журналисти, ще отидат хора, които да снимат, да видят какво става там. Сега това, което аз чух, различни бандитски групи се избиват едни други, избиват бащите, майките, децата са по улиците и гладуват и тия мисии, които правят, събират децата по улиците и ги карат в сиропиталища, където пък разни мисии, които искат да им занесат храна, ние бандитите взривяват, нали, убиват охраната и взимат храната и крадат и не я дават на децата. И децата умират от дом. Разни бандити, разни... А не се знае дали оръжието на тия бандити не е било изпратено от България. И после ние роптаем. Защо Господи не ни дадеш такива управи? Ами ако това оръжие е българско и там си избиват деца с това оръжие, какво става? Покаяни. Брат Петре, бе, бих искал да се обърна към братите и сестрите. Да. Нали, той като молба малко. Сега вече имаме камера и малко да намалиме тия шумове. Значи телефон издана, един кашка, друг излиза, влиза, вратите. Брат Иво, тук трябва да прави чудеса, нали, да изчисти записа, да може сега, ами малко, нали, съобразяване. Излез хубаво, има нужда, малеко вратата отвори. Тихо, той е шляп, шлюп, пликчета, телефони звънат. Чакайте бе хора, ми всичко това се записва тук. И какво правим? И какво правим? Хората, като и вие там, какво ще кажете бе? Коя е тази църква? То не се чува кой говори. Всичко само се трогава. Някакъв влизаме на вратата, има написано един телефон и задрата. И аз първо трябва да го направя. Верно е, че ето сега тази жена се обади от Сливен да благодари. Ама ще избере друго време да благодаря. Сега като не се обади, се обади до вечера или сутринта се обади. Като влизате тук, молим ви си телефоните, дайте да изключваме телефона. А също и шушукате. Брат Петре, аз го не изключвам, всички знаят къде съм и в кое време никой не ми се обади. Никой не се обади. Господин не го е изключил, но те знаят, че аз съм на богослужение. Никой не е свободен. Никой не звъни. Няма. Никой изключил. Дисциплина. Дисциплина. Гарантирана дисциплина.
А това, това е шум спреч. Като излезете от тук навънка, говорете си колкото си. А имате предвид, че когато никой иска да каже нещо и някой отзад си шушука, аз не чувам това, което той иска да ми каже. А когато е тишина, всичко чува. Разбирате ли, трябва да го викам, молите се, повтори и се губи време и оставаме излишно време. Нека да се научим, като влизаме тук, идете, не искам да правя да ставате католици, но идете в католиците. Плесте вътре да видите каква тишина и каква, каква тишина е. Она е там, а и другата тук, до руски пара. Плесте вътре и ще видите каква тишина. Защото тия хора могат да правят тишина, ние не можем. Те да не са по някакви по-специални. Добре, алилуя! Amen. От сега и до века. Амин. Амин.